Слава Тебе, Господи, Исусе, идваме при Теб и знаеме, че Ти си дошъл също при нас да изпълни Своето обещание, че където двама и трима събрани в Твоето име, Ти си там. Господи, идваме да Ти се поклониме с дух и истина и Те молиме, каквото сме Те оскърбили, прости ни, Исусе, помилвай ни, днес ще си спомним за Твоите страдания. Днес ще говорим и за Твоите страдания и за това Те молиме. Дай ни благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва, благодат за хваление. Без Твоята благодат нищо не можем да сториме. Затова сме дошли при Теб, Господи, смили се за нас, за домовете ни, смили се за народа ни, Господи. Ето народа ни гине, Господи, съжаляваме за всичко това, което става. И ние виждаме, че лъжепророци са уния, които ни проповядват, че вече е започнал златния век на България, а шамарите идват един след друг и народа не се е покаял. Господи, помогни ни и ни употреби да не занесем всеки един от нас благата вест на нашите ближни, на нашите родини, на нашите приятели. Господи, разбираме, че наистина идва време на изпитание за целия ни народ и за църквите и ние Те молим и помогни да бъдем твърди и да устоим до край. Амин. И да не се колебаеме и да не се люшкаме наляво и надясно и да слушаме лъже учители и лъже пророци. Господи, помогни ни да се държим твърдо за Твоето вечно Слово. Амин. И за Твоите истински откровения. Моля Те, Господи, да устраниш от църквите в България всеки лъжлив учител, лъжлив проповедник, лъжлив пророк, който мами хората и ги води към заблуди. Ние Те молиме да отстраниш от църквите магьосници, гадатели, врачки, слуги на дявола. Вразуми ги тия от медиите, които бълват гносоти и оскверняват народа ни и докарват проклятие на народа. Вразуми управниците да се опомнат и да се свестят. Помогни, Господи, в утрешния ден да бъдат избрани достойни синове и дъщери на Той народ, който обичат народа, не мислят само за банките си и за парите си. Господи, смили се на страната ни и народа ни. Молиме Те, Господи, за болните, страдащи, измъчени души. Молиме Те, Господи, чуй молбите ни, изцери тия люде. Смили се за Панталей, Господи, изцери го. Молиме Те за Марин, той иска да го прибереш ли да го изцериш, да прекрати страданията му. Чуй молитвата и прекрати страданията му. Той вярва, че и да си премине, ще бъде при Теб. Господи, помилвай ни, милост за страдащите, милост, Господи, за Кристина, милост за Николай на Марта, милост за Николай на Цецка, милост за Антуанет и за всички други, които имат проблеми и се люшкат насам, натам. Молиме Те за Любомила, Господи, дай здраве и сили, мъдрост, разбиране и знание. Молиме Те за Стайко и цери го. Изцери Неговия племенник и вразуми го. Молиме Те, Господи, за тия, които са изоставили децата си, мъжете си, жените си, вразуми ги да се свестят като блудния син, да се опомнат, да се върнат в кошарата Ти, за да бъдат спасени душите им, да не погинат в вечния ад. Помилвай, Господи, Димка и помогни, Господи, да спре с роптанието и клетвите и молиме Те да престане възпалението на крака й. Молиме Те и за Къна, Господи, Стракана, да спре възпалението на крака й и цели крака й, Господи, Сине Давидо, смили се за целия дом, слава да бъде на името Ти. Молиме Те и за други, които са ни казали да се молиме за тях. Милост за Сашка от Плевен и цели сърцето й, Господи, за защита на сестрите от и братята от Пещера, за духовна защита имат там атаки от противника. Ние Те молим и защищавай ги. Господи, смили се за нашите брати и сестри, които са в чужбина.
пръснати по лицето на целия свят, благослови ги, помилвай ги, пази ги и помагай им там в чужбина, защото са странници в чужди страни. Господи, смили се за нас, бъди между нас, души святи, и те молиме Ти да ръководиш това събрание. Поклон на името Ти, Свята Тройце, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Панчо, има ли нещо? За Марин. Да. Виждам един мъж и един вентилатор, такъв, който е на стойка и се върти, работи и се движиш наляво надясно. Наляво надясно се люща. Не е добре това. Кажете една песен. Още една, апостол. 490. Той нали иска или да го изтериш? Кое? Той нали иска или да се изтери или да се... Или да го прибере. Да каже, да бъде воля. Ами да. Господи. Нямате мнение. Трета глава според Евангелието от Лука. Ние говорихме във вторник малко от нея, но сега ще прочетем отново цяло.
Тогава цялото множество техни хора стана и го заведе при Пилат и почнаха да го обвиняват. Намерихме този, че развращава народа ни, забранява да се дават данък на кесара и казва за себе си, че е помазаник цар. А Пилат го попита, казвайки, ти ли си юдейския цар? А той в отговор му каза, ти право казваш. И Пилат рече на главните свещеници и на народа, аз не намирам никаква вина у този човек. А те по-настойчиво казваха, той вълнува людите, понеже получава по цяла Юдея, като е почнал от Галилея и е стигнал даже до тук. А Пилат като чу това попита дали човекът е галилеянин и като узна, че е от Иродовата област, изпрати го до Ирод, който също беше в Йерусалим през тези дни. А Ирод като видя Исуса, много се зарадва, защото отдавна желаеше да го види, понеже бе слушал за него и надяваше се да го види да направи някое знамение. И запитваше го с много думи, но той нищо не отговори. А главните свещеници и книжниците стояха и силно го обвиняваха. Но Ирод със своите войници, презирайки го след като му се подигра, облече го в великолепна дреха и прати го обратно на Пилат. В същия ден Ирод и Пилат се сприятелиха помежду си, защото преди това враждуваха един против друг. Тогава Пилат свика главните свещеници, началници и народа и рече им, доведохте ми този човек като един, който развръщава людите, но ето аз го разпитах пред вас и не намерих в него никаква вина относно това, за което го обвиняват. Нито пък Ирод е намерил, защото го е изпратил обратно до вас, до нас. И ето, той не е сторил нищо, което заслужава смъртно наказание. И тъй, като го накажа, ще го пусна. А той се задължаваше да им пуска на всеки празник по един затворник. Но те всички едногласно изкрещяха, казвай, махни този и пусни ни Барава, който за някаква размирица станала в града и за убийство бе хвърлен в тъмница. И Пилат пак им извика, като желаеше да пусне Исуса. А те крещяха, казвайки, разпни го, разпни го. И той трети път им казва, че какво зло е сторил той. Аз не намирам в него нищо, което е достойно за смърт, тъй като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха със силни гласове, искайки да бъде разпнат. И техните гласове наделяха. И Пилат реши да изпълни искането им. Пусна онзи, когато искаха, който за размирици убийство бе хвърлен тъмница, а Исус предаде на волята им. И когато го поведоха, хванаха някой си Симон Киринеец, който се връщаше от Нива, и сложиха на него кръста, за да го носи подир Исуса. И след него вървеше голямо множество от людите и от жени, които плачеха и жалееха за него. А Исус се обърна към тях и рече, дъщери, Йерусалимски, не дейте плака за мене, а плачете за себе си и за чадата си. Защото ето идат дни, когато ще рекат блажени неплодните утробите, които не са раждали, и гърдите, които не са кърмили. Тогава ще почнат да казват на плените, паднете върху нас и на хълмовете покриете ни, защото ако правят това със суровото дърво, какво ще стане със сухото? И с него караха и други двама, които бяха злодейци, за да ги погубят. И когато стигнаха на мястото, наречено Ловно, там рапнаха него и злодейците, единият от дясно на него, а други от ляво. А Исус каза, Отче, прости им, защото не знаят какво правят. И като разделиха дрехите му, хвърлиха жребия за тях. И людите стояха да гледаха. Още и началниците го рукаяха, казвайки, друг е избавил, нека избави себе си, ако този е Божия помазаник. Неговият избранник, също и войниците му се подиграваха, като се приближаваха и му поднасяха оцет и казваха, ако си юдейският цар, избави себе си.
а над него имаше и надпис «Този юдейският цар». И един от увисналите на кръста злодейци го хулаше, казвайки, «Нали ти си помазаникът, избави себе си и нас!» А другият в отговор го смъмри, като каза, «И от Бога ли не се боиш ти, който си на същото осъждение?» А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили. А този не е сторил нищо лошо и каза, «Господи Исусе, спомни си за мене, когато дойдеш в царството си!» А Исус му рече, «Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая!» А беше вече около 6-я час и тъмница покриваше цялата земя до 9-я час, когато отъмня слънцето и завесата на храма се раздра през средата. И Исус извика със силен глас и рече, «Отче, в Твоите ръце предавам духа си!» И като рече това, издъхна. А стотникът, като видя станалото, прослави Бога, като каза, «Наистина този човек бе праведен, а всичките множества надошли за тази гледка, като видяха какво стана, връщаха се, биещи се в гърдите, а всичките негови познайници и жените, които бяха дошли след него от Галилея, стояха надалеч и гледаха. И ето един човек на име Йосиф, който беше съветник, човек добър и праведен, който не беше се съгласил с намерението и делото им от юдейския град Ариматея, човек, който очакваше Божието царство, отиде при Пилат и поиска Исусовото тяло. И като го сне, обви го с плащаница и положи го в гроб, изсечен в скала, където никой не бе още полаган. И беше приготовителен ден, и съботата настъпваше, и жените, които бяха дошли с него от Галилея, вървяха отзад и видяха гроба и как беше положено тялото му. И като се върнаха, приготвиха аромати и миро и в съботата си починаха според заповедта. Амин. Да, може да се... Или във вторник четахме до 25. Нищо, чели сме, но пак ще поговорим, защото днес ще си спомним за неговите страдания. На три пъти Пилат казва, че не намира никаква вина в този човек. Но ще го накаже. И като е невинен, защо ще го накаже? Ще го накаже, не намира никаква вина. Но ще го накажа, защото има власт. Има власт. И на другите евангелисти казват, не знаеш ли, че има власт да те пусна и да те распна. Исус му отговаря, ти нямаше да имаш никакъв власт над мене, ако не беше допуснато да имаш тая власт. Ако не ти беше дадена отгоре тая власт. И нека да внимават властниците, като Пилат, които казват, ами нема никаква вина, ама човека ще го фърлиме в затвора. Ами нема никаква вина, ама ще го биеме. Защо ще го биеш, като нема никаква вина? Има две неща, които Господ мрази. В притчи, мисля, че пише. Мрази оня, който оправдава виновен. Мрази оня, който оправдава виновен. И мрази онзи, който осъжда невинен. Защото Бог е съвършена справедливост. Ние християните често обаче се стараваме да бъдем по-милостиви от Бога и се стараваме, той не е виновен. И той не е виновен. И министрите, знаете, аз съм свидетел, слушал съм ги до ново събрание, един, два, трима министри на вътрешните работи казват, ние ги хващаме, крадци, разбойници, те ги пускат. Съдиите ги пускат. Ама горко им и на такива съди. Какви са тия съди? Съди като Пилат. Съди като Пилат. Като го накажа. И го даде на войниците да го накажат. И според изчисленията, някои, които са правили изчисления по плащаницата, са намерили около 90 удара с камшик. Техните камшици, сега не знам дали ще виждали камшиците на каруцарите, те са
сплетени от едни няколко такива жички, нали, са изплетени и накрая обикновено каруцарите си слагат по някаква китка, по някакво нещо червено, синьо, шарено, докато камшиците на римляните са били изплетени от волски жили, които краищата са завършвали с навързани костички, парчета от кости, железни парчета или оловни парченца, за да бъде края много тежък. И с този камшик са нанасали ударите на осъдените за наказание. Обикновено са ги вързвали на един стълб, така че гърба им да бъде подложен на ударите. Гърба им да бъде подложен на ударите и сега казва за Исус, че е подложил гърба си на биещите, за да се изпълнат писанията. Когато са удрали Исус по гърба и по гърдите, тялото му се е разкъсвало. И се е стигало следващия удар, пак е разкъсвал. И този в това състояние беше изправен пред Пилат. Пилат го изправи пред народа и казва: не намирам никаква вина в него. Не намирам никаква вина в него, но аз ви предлагам, тъй като има обичай, на празник да ви пускам по един затворник. Искате ли да го пусна? Но те казаха: не, разпни го, пусни ни Варава. В старите преводи, в Йерусалимски, в сирийски преводи, в арменски преводи, в Александрийски и в цариградски преводи, Варава се е казвал Исус Варава. Исус, неговото име също е Исус. Но по-късните преводи на някои от Вселенските събори, това нещо е отменено, защото са решили епископите, че не е редно един разбойник да носи името на Спасителя. И така името Исус е било премахнато. За съжаление, трябва да ви кажа, аз бехме в Русе и казах, че не е редно да се кръщават децата с името Исус, без да обяснявам. И се оказа, че пастира се казва Исус. Исус Пенчо. И после той каза, жестоко ме нарани. Неговия баща също е бил пастир. Научихме, че е много бил духовен човек, истински християнин. И от своето, големата любов към Господ Исус е кръстил детето си Исус. Той пък сега настоява неговата дъщеря да кръсти сина си Исус, но тя не се съгласява. Каза само първата буква ще взема и, не знам дали помниш как се казваше детето, защото не знам от той мой син какво ще излезне. А той ни се разсърди за тая работа, но има решение на Вселенски събор да не се кръщават християните, да не си кръщават децата Исус, защото не знаят какво ще излезне от това. Редно той да не си кръщават и децата, какво е това? Хитлер, Сталин, Наполеон и не знам какви. Защо? Какво е това? Какво искате от децата? Да станат убийци? И така, представи го, съсипан от бой и казва: ето, вашия цар. Да го пусна ли? Не. Искаме да ни пуснеш Варава. А те знаеха, това са първосвещеници, старей, знаят, че Господ е казал, писано е в техния закон, че Бог мрази ония, които осъждат невинен човек. Мрази и ония, които оправдават виновен човек. Виновен е Варава, те искат да го оправдават. И направиха двойно престъпление. Другите евангелисти, Йоан ни съобщава, че след като те са извикали така, той се е чудил Пилат как да направи така, че да го освободи,
е донесъл един леген с вода и им е припомнил една заповед, която я има в Второзаконие 21 глава. Ако в една местност, на едно село или един град, се намери човек убит, но не се знае убийца, жителите на този град трябва да намерят, да вземат една телица, която още не е прегана, да я закарат на каменисто место, където не е орано и не се оре, некъде в планината, да положат ръце върху нея старейшините и свещениците и да кажат: ние сме невинни от кръвта на този човек, който е убит на територията на нашето село, не знаеме кой го убил, невинни сме. И така да заколят тази жена и тази крава и да я принесат в жертва пред Господа. Пилат е знаел това нещо и затова е вземал един леген, измил си ръцете и е казал: ние сме невинни. Старейшините и свещениците на това место е също трябвало да вземат един леген с вода, да си измият ръцете и да кажат: ние сме невинни за кръвта на този човек. Ние не знаем кой го убил. Това е направил Пилат, но за съжаление и днес има хора, които си измиват ръцете и си мислят, че ще мине така между капките, като си измият ръцете, и ние сме невинни. Ние сме невинни за кръвта на тия, които ги предадохме, ние сме невинни за тия, които ги убихме. Ние сме невинни. Пилат е завършил живота си с самоубийство. Той се е самоубил, защото не е имал мир в душата си и съвестта му е говорила, постоянно го е преследвала. И хората, които извършват убийства, не могат да спят по цели нощи, а е писало, че Бог не благоволи в никой убиец. Може и да сте гледали един филм, имаше за хората, които са били избити в град Самоков. Град Самоков преди 9 септември е бил център на духовна просвета. Там е имало семинария, имало е Митрополия Самоковска, имало е девически манастир и сега го има. Имало е евангелски църкви и много често, понеже е много близко до Рилския манастир, от Рилския манастир са идвали високо просветени, образовани епископи, архимандрити, които са изнасяли беседи и сказки и целият народ е бил духовно просветен. Но на 9 септември решават да унищожат тая духовност, събират всички, цялата интелигенция на Самоков, учители, свещеници, архитекти, лекари, аптекари, адвокати, съди и ги закарват на така наречената черната скала. И там, вързани с едно дърво, един герой ги бута надолу и всички един по един падат и загиват. И така е била изтребена интелигенцията на град Самоков. Но, както и в Библията четем за синовете на Гедеон, един е оцелел. Какво е станало? Как е станало? Господ е направил, че той е паднал и останал жив от скала. Той избега в чужбина и като станаха промените, той е бил аптекар, се връща в Самоков. Между другото, убиеца, който ги е бутал с дървото надолу в скалата, се е издигнал и стигнал до чин генерал на МВР. Когато се среща с този, се чудва, че той е жив, но нещо се случва с него. Даваха го по телевизията. Човека изкъпал се, облича си нови дрехи, слага и мундира с ордените за храброст, налапа пистолета и се гръмнал.
Това го давах по телевизията. Защо? Нали очистваше заблудите на българския народ? Нали се бореше срещу религиозните остатъци в съзнанието на хората? Защо? Китайската армия напредва в Тибет. Тибет е една република там, да се каже, монаси, пълно с монаси, и те имат един такъв главен ръководител дори на държавата, Далай Лама. Китайските войски нападат Тибет, избиват 1 милион тибетци и казват, религията е заблуда. Искат да унищожат. Запалват 6000 манастира, за да очистят религията. И сега, когато стават тия големи катастрофални земетресения, питат защо. Еми тия 1 милион тибетци викат за отмъщение. Какво е казал Господ? Не убивай! И тия ислямисти сега, които колят журналистите, си мислят, че ще им се размине. Нема да стане. Нема да стане. 69-та година индонезийските ислямисти избиха около 200 хиляди комунисти и християни. И християни, и комунисти. Под един знаменател. Но след няколко години стана едно земетресение, едно страхотно наводнение, едни огромни цунами, и в Индонезия загинаха около 200 хиляди души. Разбирате ли какво ви говоря? Това е положението. Да не ви лъжат разни пророци, че в България е настъпило Златния век. Какво стана там в Долни Лом? Защо? Ще ви припомня нещо, ако сте го забравили. Преди години аз сънувах сън, че се намирам на Алпите, на един върх, и чувам глас от небето и казва: «Огледни на север!» И аз гледам на север. Една равнина изорана, очистена. Угар, ако се засее с добро семе, ще даде много добър плод. Това е Германия. Обърни се кръгом. Обърнах се кръгом и виждам едно поле, където тук там има трънни, и едни хора скубат трънните и чистат тая нива. Това е Италия. Ако се засее с добро семе, ще даде плод. Сега се завърти наляво. Завъртях се наляво и гледам. Една земя пълна с трънни и бодили. Трън до трън и бодил до бодил. Каквото беше доскоро цяла България. Това беше доста отдавна, може би преди 10 или 20 години. Преди 20 години може. И гласът каза: това е България, трън до трън и бодил до бодил. Орете, сейте, изкоренявайте, засаждайте, дано да даде добър плод. Ако не даде, с огън ще я изгоря. Това каза гласа от небето. Огъня в Долни Лом. Огън ли? Огън. За 6 милиона лева са изпратили оръжие в Ирак. Съвсем скоро. Това е. Това е положение. Да не ви лъжат, защото идват разни пророци от чужбина. Започва Златния век на България, започва, но народа не се кае. Не се кае народа. Не се кае. Продължава народа да греши, да лъжи, да мажи. Крадат, убиват, лъжат, грабители. Хващат ги полицията, дават ги на прокурор, те ги пускат. Защо ги пускат? Защото са техни хора. Защото са техни хора. Моят дядо Никола на село, като направиха ТКЗ-то, го направиха
пазач в Текенсето. И посред нощ идват с каруците в склада, таман е в жената, склада е пълен и почват да товарят чували и той с кремахлийката по тех гърми един по един и те стои, дедо Никола, ние сме, знам, че сте вие, не може да бъде други. Не могат да бъдат други ръководителите на ТКЗ-то. На другия ден го вика председател и му казва, дедо Никола, ти не ставаш за пазач. Вече си възрастен, пенсионер си, трябва да сложим някой млад човек. Напротив, аз ставам за пазач. И го махнаха и служиха някой техен човек да си крадат колко си иска. Един от трактористите ми казва, защо, викам, 50 стотинки трудоден, бе, какво правите, ви? Какво правиме, вика? Едно време, ще карам, вика, на председателя, обаче нощно време. Едно на партийния секретар, едно на бригадира, е, па едно си карам, вика, и за мен. С една товарителница, 4 ремаркета. И какво останало там? Какво остане за сиромашията? И викат сега, ги слушаме, по-добре си беше, по-добре, ги питат, защо беше по-добре? Защото крадехте, нали? Ама имаше откъде да откраднем, сега вече нема откъде, вече всичко са украдали. Е, и вие искате златен век на тоя непокая народ. Народ е български, покай се! Покай се! Покай се, защото ще се случи това, което се случи с евреите. Какво да правя с Исуса Назарянина? Разпни го! Чист съм от кръвта му! Кръвта му да бъде на главите ни и на главите на нашето потомство. И сега евреите пишат, това нещо са го прибавили християните. Дали са го прибавили? Дали са го прибавили си както се? И какво стана с евреите? Хиляда и колко години? 900, близо 2000. Пръснати по целия, преследвани, гонени заради кръвта му. И докато не кажат благословен идещия в името Господне. Ние се радваме, чуваме, че в Израел има евангелски църкви и то истински евангелски църкви. Тук дойдоха сестра Райна и брат Петко, вика страхотна дисциплина, евангелска църква, той е евреин, пастира. На вратата има едно кошче с забратки, бели забратки, всички жени са забратки. Нашата сестра Елена сяда на първия ред и не си вземала. Пастира слиза от тамвон, отива, взима и дава една забратка да се покрие. Тя си слага на скута, на колена. Такава не е дисциплина. Най-мъничката заповед. Жената да си покрие главата, мъжът да си свали шапката, когато се говори за Бога или когато влиза в Божия храм. Най-малката заповед. Истинска евангелска църква. Има всякакви църкви, православни, католически и много. Имаме, ние се молиме за един Йосиф, неговата сестра и майка повярваха, приели са водно кръщение. Но нашата вика религия е само ядене и пиене. Какво на този празник се яде, какво на оня се яде. А не е ли така и в православната църква? Сега се яде риба, сега се яде царевица, сега се яде не знам какво. Само с това се занимава. Какво се яде и какво се пие. Какво се яде и какво се пие. А духовната просвета, къде е? Няма я. Ако искаме България да се възроди и Господ да се смили, трябва тая държава да даде някакъв плод. Какъв плод? Какъв плод? На мини, на такива автомати, картечници, такъв ли плод? Повтарям го това, знам, че някой роптая, че го повтарям. Роптайте, но аз съм дължен да го повтарям. След промените почнах да се моля, поста и се моля за България. Господи, благослови София, благослови България. И виждам едно поле, пълно с жени, забрадени с черни кърпи и черни дрехи. Как да ви благословя, българи? Виждаш ли тия жени?
Мъжете им и синовете им са избити с българско оръжие и кръвта им вика за отмъщение. И нашите управници, когато ги пият, не е ли престъпление ние да продаваме оръжие? Ами ние го даваме да се защищават, вика, не да се избиват едни и други. Ние им го даваме те да се пазят. Те да се пазят. И така, какво трябва да правим? Да си спомним за страданията на Господ Исус Христос. Когато Пилат докладва на Тиберий по това време, вече е започнало гонението на християните и преследването на християните още в Юдея, също и в цялата Римска империя. Вече са се пръснали информатори, хора на така наречения Синедрион, да преследват християните където и да са. Когато Тиберий научава за смъртта на Исус, той предлага на Сената, на Римския Сенат, Господ Исус Христос да бъде канонизиран за Бог. Да бъде канонизиран за Бог между другите езически богове. Но Сената отхвърлил предложението. Тогава той е предложил да бъде полубог. Отхвърлили са и това предложение. Защо? Защото Бог така е наредил. Не може Исус да се нареди там между езическите мъртви богове. Юпитер, Сатурн и други. Не може. Той е истински Бог. Макар нали, Сената да го отхвърля. Но ние тук четеме, че стотника, значи стотника е дошъл с около 100 войници, които са били и са се сменяли да бият Исус Христос. Наденали са му търнен венец на главата и са го ударали с една исопова пръчка по главата, за да може този венец да се набие в главата му, в челото му. И когато го извежда и го дава, и го дава и казва, ето го, правете с него, каквото искате. Исус е паднал под кръста и когато е паднал под тежкия кръст, фарисеите и неговите врагове са се оплашили, вероятно, че може да умре тук на пътеката и те да не видят, да не се нахранат с това желание да го видят да се мъчи на кръста. Хващат един Симон от Ариматея, който се връщал от нивата и му дават да носи кръста. И сега антихристите съчиняват съчинение и казват. Исус се е скрил в тълпата и римляните са разпънали, вика Симон, а Исус се е скрил и после се е явил на апостолите. Това го пишат по книгите си антихристите. Пребит от бой, да го панем един такъв писател, да му удариме 90 удара с камшика и да му кажем да се скрие. И затова от Пилат, от двора на Пилат до Голгота има една уличка, която се нарича Виля Делароса, оръсена, поръсена с кръвта на Исус. Той е вървял и кръвта му е текла, а Симон Киренеец е носил кръста, защото той не е могъл да го понесе и щел, може би щел да падне и да умре по пътя. И така Исус го завеждат на Голгота. Голгота, на лобното място, нали така се казва лобно, защото Голгота еврейска дума и значи череп, лоб. Защото самото место, нали не знам, може би сте гледали, аз съм гледал един филм, там дават отдалече това Голгота, е също като череп. Там са били изкопани пещери, нали тия пещери са така, се е получавал като череп. И точно за това, може би се чудите, в некои разпятия в православната църква, в краката на Исус има череп.
Предполага се, не се предполага, а това е легенда, която се е предавала от, нали, от поколение на поколение в Израел, че там на Голгота е бил погребан Адам, първия човек. И там, където е бил погребан Адам, е трябвало да бъде изкупен човешкия род. Кръстът се е състоял от две талпи. Едната е била над 2,5 метра, защото когато този войника е искал да му поднесе гъба, нали, напоена с оцет, той е натопил на една пръчка и е подал на Исус. Така че предполага се, че краката му са били на 1 метър и още един ръст нагоре, 1,80. Считат се, че Исус е бил около 1,80 висок. Това са близо 3 метра. Тая 3-метрова талпа или дърво е било заковано с напречна талпа, която да бъде колкото са малко повече от разпъването на човешкото тяло и ръцете. Тя е била заковавана, заковавали са го на земята, изкопавали са дупка достатъчно голяма и са изправали кръста заедно с разпънатият, и когато тя е падала в дупката, тялото се е тръскало върху гвоздите и върху въжетата. Първо са ги връзвали с въжета, за да не могат да мърдат, когато ги коват. Набивали са им пероните и тогава са ги освобождавали да висят там на кръста. Тук пише, че от 6-я час, и тук има спорове между богословите, дали е еврейския час или е римския час. Римския час, римския ден започва от 12 часа през нощта, както е при нас. При евреите обаче денът започва от залеза на слънцето. И по-вероятно е да е еврейския час и това да е около сутринта, около 12 часа. Защото според римския часовник, така да се каже, 6 часа и сутринта е в 6 часа, което не може да е вярно. И така, точно в 12 на големия пек е разпънат нашия Господ Исус Христос. Обикновено са се мъчили понякога до 2-3 дни на кръста, докато издъхнат. Но нашия Господ е бил прибит, тялото му е било разкъсано, кръвта му е изтекла, докато е стигнал до там. И в това положение, което толкова много кръв е изтекла и пот, той се е обезводнил и затова е извикал: жаден съм. Жаден съм. Имало обичай да правят някакво питие от алоя, от оцет, с което имало в тия съставки нещо като наркотици или приспивателно, което да утъпи болките. И евреите са правили това питие и са давали на разпънатите на кръст, но когато подават на Исус, той се отказва. Не вкуси. Защо? Защото искаше да изпие цялата чаша. Цялата чаша на страданието заради мен и заради теб и заради цялото човечество. И заради цялото човечество той се отказа да пие. И втория път, когато му поднесоха оцет, нали, тук пише, че е вкусил и е издъхнал с думите: Отче, предавам духа си в твоите ръце. Но преди това се случи едно събитие. Когато разпънаха двамата разбойници, един от ляво, един от дясно, този, който беше от ляво, го хулеше заедно с първосвещениците и стареите и народа и вика, че: у, ти, който
и спасяваш себе си, ако си Божий, слез от кръста, спаси себе си. И той повтара същите думи под влиянието на първосвещениците и на стареите. Ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. А другият го смъмра и каза, и от Бога ли не се страхуваш ти, който си осъден на същото, а ние сме осъдени справедливо, а този никакъв грех не е сторил, той е невинен. И се обръща към него и казва, Господи Исусе, когато дойдеш в царството си, спомни си за мене грешника. И Исус му отговаря, още днес ще бъдеш с мен в рая. И сега братята адвентисти слагат една запетайка и казват, а Исус му каза, още днес, запетайка, ще бъдеш с мен в рая. Някога си. Някога, защото според учението на адвентистите нема рай, нема ад. Сега всичко спи. Умираш и спиш. Така ли е? Не. Не е така. Заблуда, лъжа, цецка и кажи на твоята снаха. Защото тя проповядва, че единствената деноминация в Вселената, която говори пълната истина, са кои? Адвентисти. Нали? Те са единствено. А аз вярвам, тук ли е сестра Мария? Нема я. Те са били на някаква домашна група и там Святия Дух е изпълнен на сестра и тя е казала, когато се научите да говорите, че вие не сте най-правите, тогава ще почнете истински да се обичате. Не може да говорите, че вие сте най-правите и да презирате другите и да ги обичате. Как ще ги обичате? Кого обичате? Себе си. Аза. Обичате аза. Аз. Аз. Конгрешанина. Аз баптиста. Аз петдесятния. Аз православния. Аз католика. Аз. Аз. Какви сме? Грешници. Всички до един. До един. Господ дойде да спаси всички грешници от всички деноминации и от всички нации. Или пък аз от Апостолската църква, нали? Една сестра ми даде една книжка там за Апостолската църква, история на Апостолската църква. И всеки казва, че те са най-правите. Ама не сме прави, грешници сме, бе хора. Разберете го това. Не можем един ден да се опазиме, аз съм ви казвал, повтарам го, не ми се сърдете, защото така и сестра ми и други само се повтараш. Повтарам го. Един ден отивам на работа и казвам, Господи, искам днес за всяка лоша мисъл да ме наказвам. Знаете ли какво стана вечерта? Целият бех в рани. Целият бех в рани. Не съм извършил убийство, не съм откранал, не съм лъжесвидетелствал, не съм извършил... Не съм се кланял на други богове. А мислите? А мислите, къде ни са мислите? Целият бех в рани. Каза, Господи, не мога. Не мога. Не мога. Иди кажи на Петър Велев да не псува. Какво? Такава гнила дума от устата ми не е излизала. Втори път го праща, брат Цецо. Иди му кажи да не псува. Господи, готов съм да закълна, че аз не съм псувал, това не е верно. Това дух не е от тебе. Ела сега и слушай. И ми се възпроизвежда една там история в работата. Имахме едно сираче на работа, Гошов. Но беше голем пакосник. И сме подготвили един, не помня, мотокар или електрокар ли беше, за изложба в Лондон. Лъснали сме го, никелирали, направили сме го и му казвам, Гошо, закарай го на рампата, аз ще взема трупчета да го оковеме там и да го оковеме и да го пращам. Обаче след малко колегите търчат и ела да виж белята какво направи. Какво ме? Забил е, вика, мотокара там в стаята на бояджиите между боята и го е направил за резил.
И, нали, карат се с мен и викат, сега, че ни караш да останаме цяла нощ тук, да го миеме, да го чистим, да го... Абе, тоа има ли? Отивам аз и му казвам, Гошо, умръзнахи ми твоите номера, бе. И го нареках с някаква дума там, не съм го напсувал. И всички мои колеги започнаха да го псуват на майка. И Господ ми каза, ти напсува Гошо с устата на колегите си. Разбирате ли какво правим ние? Дето се викаме, ние сме най-прави, нашата църква е най-прави. На ангелите си намира недостатъци. На ангелите си. И кой е той човек, който ще се удари в гърбите? Аз не съм грешил, аз съм праведен. И има в Причили, или къде имаше там един стих, който казва, че е праведен и не е съгрешил, разпален и въглен и ще не трупа на главата си. Това ще направи. Ще направи Божия гняв да дойде върху него. И така, единия го хулеше, а другия каза, спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в царство. Той го призна за Господ, спомни си за мене. Вярваше, че Исус ще дойде, въпреки че ще умре, той вярваше и във възкресението, макар че призна греха си. Ние сме справедливо осъдени заради беззаконията ни, заради греховете ни. Призна греха. Още днес ще бъдеш с мен в рая. И сигурно е там. Първият човек, който влезна в рая, от тая земя беше разбойника на кръст. И Исус, като дойде, раздели човечеството на две. От лявата страна са непокаяните грешници, които казват, че ще построят рай на земята. Без Бог и без Господар ще построят рай на земята. Това са от лявата страна. Това са неговите потомци. Неговите. На този глупав разбойник. А от другата страна са представителите на умния разбойник, на мъдрия разбойник, който каза, прости си за мене, спомни си за мене, Господи. Исус раздели човечеството на две. Покаяни грешници, които пътуват за рая, и непокаяни грешници, които пътуват за ада. Нека да знаят, че там ще се събудят. Един ден Господ ще ги попита, чухте ли какво каза Петър Велев там на болена львада? Нали му гледате преда? Да. Каза ли ви, че пътувате за ада? Каза ни, ама ние не вярвахме, че има ад. Не вярвахме, че има ад. И нашите братя там и сестри проповедват там от Адвента на църква, че няма ад. Няма, може ли в 21 век Бог, който е любов, да направи ад? А може ли в 21 век да има затвори? Какво правят там? Кои са в затворите? Праведниците ли? Щом на земята има затвори, ще има затвори в небето. И тия затвори са бездна. Там. Затова, това се иска от нас да постъпиме като мъдрия разбойник. Спомни си за мене, бе. Грешен човек съм. Спомни си за мене. Спомни си за мене, когато дойдеш в царство. И сега ние ще спомним днес за неговата смърт, за неговите страдания, да си спомниме, че той пострада заради нас. Бит беше заради нас. Подложи гърба си на бичуване и на бие. А ние мислехме, а той беше бит за какво? За нашите беззакония. Умря заради нашите грехове. Умря заради нашите беззакони. И така, към 9-я час, т.е. около 3 часа след разпъването, Исус предаде духа си и каза, Отче, приеми духа ми. Ето, предавам духа си в твоите ръце и издъхни. Понеже беше събота, трябваше да прибият пищелите на разпънатите, за да не може да избягат и да ги оставят там, за да не може да ги свали някой. Когато стигнаха до Исус, видяха, че той вече е издъхнал. Той вече беше издъхнал.
И един благочестив юдейн, Йосиф, който не беше се съгласил с... Обърнете внимание. Който беше съветник, човек добър и правен, който не беше се съгласил с намерението и делото и... И делото им. Не беше съгласен, макар че беше съветник. Важно е дали ще сме съгласни. Дали сме съгласни, когато колко българи, когато са осъждали Никола Петков, са правили митинги и се викали на смърт, да се обеси. Смърт! Аз бех дете, когато ходеха пред съдебната палата да крещат и да викат Трайчо Костов да се на смърт. Съгласни са. Всички, които са викали, един ден ще ги пита Господ, защо искаше смъртта на Никола Петков? Ти защо искаше смъртта на Трайчо Костов? Защо? Кой си ти? Бог ли си? Смърт. На смърт. И после, какво стана? Какво им каза, когато пътуваше Исус към Голгота и плачеха жените на Йерусалим? Жени Йерусалимски, плачете за себе си и за чадата си, защото ако със суровото дърво правят това, какво ще се случи със сухото и блажени неплодните и блажени са тия, които не са кърмени, защото ще дойде време, когато ще кажат на планините, паднете и затрупайте ни и на хълмовете. И то дойде това време, 36-37 години след смъртта на Господ Исус Христос. 70-та година Тит, първо Веспасиан, изби много народ, а Тит разруши Йерусалим, запали храма, изгори храма и са загинали според историци Йосиф Флавий около 1 100 000 души и при въстанието след това още 500 000 и всички тия, които са викали, са крещели, разпни го, явно са били след това разпънати, защото той пише, че горите около Йерусалим, нали, аз съм бил в Йерусалим, той е отгоре на една планина, на платото отгоре, от страни, от всякъде са гори. Всички гори са били изсечени и са направени кръстове. И на тия не е имало вече дървета за кръстове, са били разпънати около 100 или 200 хиляди души. А другите са били изпратени в плен. В плен! И ако не се лъжа, в Александрия или в друг град ли беше, са се продавали 30 евреи са се продавали в роби за един сребърник. Да си спомнят кого продадох. Началника на живота за 30 сребърник. Началника на живота, какво? И така Йосиф от Ариматея дойде, поиска от Пилат тялото, той се очуди, че толкова бързо е починал. Никво си чудиш? 90 удара с камзика, разкъсан му е тялото, кръвта му е изтекла и след 3 часа той умира. Какво има да се чуди? Трябва да внимаваме и ние дали не сме като Пилат, и да казваме, чисти сме от кръвта на това, чисти сме от кръвта, ние не сме виновни, ние не сме виновни и така нататък. И го погреба в пресно изсечен в скалата гроб, близо до мястото, където е бил разпънат. Той е, може би, на 10 метра от мястото, където е бил разпънат. Така е, пещерата е била в много изкопан гроб. И за да се сбъдне и още едно пророчество за него,
че ще бъде причислен към разбойници, но гроба му при богатите. Всичко се е изпълнявало до сега и има още нещо да се изпълни и то ще се изпълни, може би, скоро време, че ще дойде Антихриста, ще му се поклонят антихристите, ще тържествуват над църквата, но след това, след 3 години и половина, той ще бъде разкрит и Господ ще го убие, нечестивия, с дъха на устата си. Ще дойде Господ и ще застане отново на Голгота и ще каже: от лявата страна атеисти, антихристи, богоборници, богохулници, от дясната грешници, покаяли се и повярвали в мен. Защото ви казах, който вярва в Сина, има вечен живот, който не вярва, е вече осъден. И осъждението е за това, че светлината дойде на този свят, но човеците обикнаха тъмнината, защото делата им бяха зли. И понеже не повярваха, Божия гняв остава върху тях. Затова мислете, когато проповедниците ви казват, сега настъпва златния век на България. Златния век, и той е шамар в долни лом, златен век ли. И тия неща ще идват едно след друго. Едно след друго. Не се знае какво ще се случи и занапред. Ако народа се покая, ще бъде помилован. Ако не се покая, не дейте лъга хората. Защото се разпространява, тиражира се сега между християните, както евреите беха 70 години в Вавилон, така България беше 70 години под робството на комунизма. И понеже сега свърши 70-та година от 9 септември, 9 септември 2014 и 70-та година, и сега България ще цъпне и настава рай в България. Ще стане, ако се покаем. Ако не се покаем, няма да стане. Няма да стане. Робството ще продължи. Ако искаме да бъдем свободни. Ако сина ми освободи, ще бъдете наистина свободни. Ако сина ни освободи. Затова трябва да дойдеме при сина и да му кажеме: идвам при тебе и ти нося греховете си. Вземи ги. Нося ти проклетиите си. Закови ги на кръста. Освободи ме от проклетиите си. Господи, освободи ме. И по-натам авторът съобщава за жените, които са го следвали. Искам да се извина, тук се сетих за жените. Тук един път пак постана въпрос за сестрите му, това са Мария и Соломия, които са дъщери на Йосиф. Нали? Мария и Соломия са дъщери на Йосиф, а те ги наричат сестри на Исус. Нали? Като доведени, може да се каже. Но и Мария, дъщерята на Йосиф, е майката на Яков, Йосия, Симон и Юда, за които се говори, че са братя на Исус. Разберете го това и не го разпространявайте, защото попадате под проклятие и после чудите откъде ви идват шамарите. Това е ерес, че Дева Мария ги е родила, Яков, Йосия, Симон и Юда. Ерес, и заради тая ерес, помнете си какво пише там в Галатяните 1.8 и 9. Който ви проповядва нещо по-друго, да бъде анатема. Анатема значи отлъчен. Отлъчен от Христа. Отлъчен. Тая е Мария. Аз ви казах, че Соломия не е Соломия. Мария е майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда. Нали? Просто сгреших, така, как се казва там. Печатна грешка.
Много добре знам, че не е Соломия, но в говоренето казва Соломия. Така че съжалявам, ония, които са ме изслушали, може би и са чули, да знаете, че не Соломия, а Мария, дъщерята на Яков от предната му жена е майката на Яков, Симон, Юда и кажи се. Мога ли, понеже въпросът е... Да. Да. Йоан 19:25. Да го прочета. Прочети го се. А при кръста на Исус стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова. Тук има също нещо. Клеопа е брат на Йосиф. А според закона Мойсеев не може две сестри да водат двама братя. Защото като се оженят, първия се оженва за една от сестрите, сестрата, нейната сестра, става сестра на мъжа й, защото те стават едно тяло. Те стават една плът, те стават едно тяло и не може да се молят, макар че евреите се женят за братовчетки и за те и сега си продължават заради парите и заради имотите. Това не е сестра на Тева Мария. Защото сега много хора казват, ама тук го нема в Библията. Ами нема го в Библията, има летописи там, евреите си имат летописи. Юлиан Отстъпник е събрал всички изследвал според там летописите в Израел, всички потомци на цар Давид. И знаете ли защо ги е събрал? За да ги унищожи. За да не се роди, да не се роди Месия. Ма той се е родил вече. Той е било 300 и колко години след Христа. Така че те са се наричали сестри, но те са, как се казва, те търви. Те са били жени на двама братя. Те са били жени на двама братя. А Клеопа е брат на Йосиф. Разбирам, но хората... Има неща, които не са написани тук. Не са, но хората са ги изследвали и понеже има фанатици, които, щом го няма в Библията, аз не го признавам. Ама има го в историята. Кажи, брат. Когато четем тези неща, трябва да се съгласуваме с другите евангелисти. Сестрата на майка му е майката на Йоан и Яков. Те са братовчеди на Христос. Соломия, тя е Соломия. Сестрата на майка. Това е Соломия, която е майка на Йоан, Богослов, Евангелиста и Яков. Това е сестрата на майка. Ама тя се нарича сестра, ама не е сестра. Както Йосиф се нарича баща му, той не е ли сина на Йосиф? Сина на Йосиф ли е? Не. Сина на Йосиф ли е? Защото майката и бащата на Дева Мария са били старци. И тя се ражда, той отива в пустинята, иска да умре. Защото е останал бездетен, а при евреите, който е бездетен, се счита, че е под проклятие. И Господ му говори, праща ангела си, че ще му се роди дъщеря, от която ще се роди Спасителя. И когато тя е на 4 години, те вече са си заминали и са умре. Какви сестри? Няма сестри, няма братя. Дева Мария. Ало. Православната църква, това си е отдавна. На Авона съм, извинявай. Вижте какво, евангелските християни не четат преданието. Защото в преданието наистина има неща, които слушах скоро по това предаване, какво беше, Благовестие, в неделя. Един професор от Търновския университет по богословие казва, запомнете това,
преданието трябва да се сравнява със свещеното писание. Ако преданието противоречи на свещеното писание, то не е верно. То не е истинско. Ако противоречи. Но в преданието има много неща, които не са записани в Библията. Но те са съществували. Те са били, те са съществували. Един пастир казва, за Матусал е писано само едно изречение, че бил на толкова години. И после аз го писам, брате, а за тебе писано ли е Библията? Не. Е, все пак за Матусал е писано, па за мен и за тебе не е писано. Не може да се пише за... Бог е преценил, че трябва да се пише за Матусал. Ние кои сме да се пазариме и да говориме защо е писано, защо трябва да ни занимават, колко години бил Матусал. Еми, Господ е преценил, че трябва да се запише. Затова ще попаднете, аз ви казвам, сърдат ми се хората, попадат под проклятие. Теодора, Теодора ли се как се? Тодорка, болна от рак, дойде тук и седна. И стана дума за братята на Исус. Не! Йосиф, Симон, Яков са братя на Дева Мария ги родила. Сестро, няма да ти изцели. Няма. Няма да стане. Отидахме в един дом. Брат Петре, моли се за мене. Аз забравих. Димчо я пита. А братята на... Да, те са братя. Дева Мария ги родила. Няма да ти изцели. Няма да стане. Откъде знаеш? А така ни е казал нашия пастир. Вашия пастир ви е казал. Ама това не е така. Има ли братовчеди в руската реч? Руснаците имат ли братовчеди? Руснаците не имат братовчеди. И се наричат братя братовчедите, един друг. Нема такава дума братовчед. България го има, там нема. Там има брат. Двоюродни, ама той си вика на братовчети, братко, брате. Не вика, той не го казва. Двоюродни брате, а му вика брате, и те са му брате. А при нас има братовчеди, а те са били братовчеди. Даже и те са били цел род там, и Йоан, и Заведевите синове, те всички са роднини. Ако искате, слушайте ме, ако искате, не ме слушайте, аз съм должен да ви кажа. Оние, които разнасяте по евангелските църкви, Яков, Симон, Юда и Йосия са родени от Дева Мария, сте под проклятие. Под проклятие сте и ще дадете бой, после питате откъде ми дойде шамара. Не го разнасяйте, не е верно това. Говорихме и за това, повтарам го, защото некои не са го чули. Повтарам го, извадихи думите за Йосиф, не я познаваше докато тя роди единородния си син. Смисъла е съвсем друг. Смисъла на тая дума означава, но тя роди, той не я познаваше, а тя роди единородния си син. Той не я познаваше, а тя роди и третата дума и примера, аз ви го казвах тогава. Мъжа я обичаше до своята смърт, но тя не го обичаше. Мъжа я обичаше, докато тя не го обичаше. Съюза е противопоставяне. Така е обяснено в гръцкия път. Съюза е противопоставяне, а не наставяне, както са го превели, докато и хората си казват, ами що ме докато, значи след това тя е родила още 4-5 души. Не е вярно това. Разберете го, ще попаднете под проклятие. Това е положението. Ако искате, вярвайте, ако искате, не вярвайте. Аз вярвам и изповядам, че отровата на Дева Мария е носила единствено Господ Исус Христос. И нейн мъж е Святия Дух. Нейният мъж е Бог, а не Йосиф. Йосиф е обручник, който да се грижи за него. Това е истина. Запомнете го. Добре, има ли други въпроси и нужди? Да. Ако Дева Мария имала други деца, тя не е дева.
Ако не е вера, значи Господ, Исус Христос не е Господ. Ето кога е удар. Еми, тоа е удара, тоа е целта е да се раз, да се разколебаат верата на хората, нали? Да се така, да абе тя е една од нас. Нали, тя е една од нас, како сам чувал сестри там по бачки. Ма тя вика една од нас. Как ще е една од вас, бе? Вие се сравнял. Верно, тя е човек. Ние бехме при покойния Петър Боргов и сестра Здравка казва, ти си говорил против майката на Исус да не се почита и да не се уважава. Вярно е. Тя не е спасителка. Помниш ли брат Димитър? И брат Димитър му каза, вярно е брат Петър, не е спасителка, ама е родила спасителя. Как може да се проповядва да не се почита майката на Исус? Какво? Кой го проповядва? Кой дух? Духа на Антихриста. Духа на Антихриста ще го проповядва. Не е спасителка. Ние не казваме, че тя е спасителка. Но е родила спасителя. А който почита родителя, почита и родени от него. Така пише. Почита го. Не може. Така сте надъхани, че си изкарвате... Искаме един стих да почете, когато Дева Мария отива на гости преди света, или седете какво казва? Откъде ми е да дойде? Майката на моя Господ. Това го пише Словото, бе. Това го пише. Значи вие, ако не отправим... Ако не го приемаме... Исус Христос не е Господ. Че тя родила Господ Исус Христос. Ако тя не е майка на Господа, значи Исус Христос не е Господ. Исус не е Господ. Исус не е Господ. За да се покажеме колко сме праведни, нали, ние нема да почитаме. И, нали, аз съм срещал такива хора, идват при мен, нали, говорят, препират се, сега има някакъв Петър ми се обажда по телефона, по скайпа, иска да се срещнем, да говорим по тия въпроси. Защото ние не трябва да почитаме светиите, не трябва да почитаме апостолите и майката на Исус. Обаче пише в 3 глава от Йоанна. А който ми служи, отец ми ще го почете. А който ми служи, отец ми ще го почете. Мисля, че е 24 стих. Е, отец ще почете апостолите, ще почете майката на Исус, а ние няма да ги почитаме, защото нашите пастири, полицайчета са ни казали да не ги почитаме. Това е истината. Да не ги почитаме. Ама ние няма да ги прославяме. Добре, ама Исус казва, Отче, в Гециманя, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. Чувате ли? Прочетете 17 глава. Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. На кого? На апостолите. Как няма да ги почитам? Ми ние като не ги почитаме, кого да почитаме? Атеистите, антихристите. Нека да се огледаме и да видим на кой дух сме. Ако не почитаме апостолите, ако не почитаме майката на Исус, ако не почитаме църквата, на кой дух служим? Тази сутрин сънувах брат Тома, че ми казва, брат Петре, престани да се занимаваш с невярващи хора. Те те лъжат, че вярват. Когато кажат, че вярват, питай ги къде ходят на църква. Ако кажат, че не ходят никъде на църква, не са вярващи. Чухте ли ми това? Защото има много хора сега, да отидеме да се молим, ама вярвам. А какво вярвам? Ще им вярвам, всичко вярвам, всичко вярвам. Къде ходиш на църква? Ами никъде не ходя. Ами къде ходиш? Ами хода на екскурзия и там си говориме за Бога. Значи разшетаме се по планината малко и все едно, че сме ходили на църква. Ходиме ли редовно църква? Всеки за себе си идва. Или от дъжд на ветър. Или от дъжд на ветър. Защо? Защото това е семейството на Исус.
Немаме нищо против алпинистите, нали? Туристи, алпинисти. Ама семейството е тук. Не казвам на Болина Ливада, а на всички места, където са събрани двама или трима. Ако ти не обичаш тия хора, ако ги отбягваш, ако искаш, нали, да си поживееш и не ти се ходи на църква, не си на Христовия дух. Христовия дух ще те води там при неговите, защото той казва, който е мой ученик, ще бъде там, където съм аз. Той ще се старае да отиде там, където е Исус. Където е Исус, няма да отиде на Big Brother. Там го нема Исус. Няма да отиде на предаването на Слави Трифон. И там го нема Исус. Там се подиграват с Исус. И християните не има мястото там. И нема що да крие. Добринка започва да ходи там на този Слави Трифонов. И какво направи? Зарея си мъжа и се ожени за едно младо момче там. И после, как ще отговаря пред Бога? Това е доведе, този дух там. Така че, добре, сега ще се молиме, ако има некои да прослави Бога. Сега аз искам да ви кажа, че бехме в Русе, в една църква, 50-на, наистина тя е към 50-ния съюз, но там видяхме наистина присъствието на Святия Дух с голяма сила. Аз през цялото време усещах помазанието. През цялото време пастира на църквата се казва Исус Пенчев и аз без да знам го оскърбих, като казах, не си кръщавайте децата Исус, защото първите векове Варава действително се казвал Исус. И първите преводи са, че Варава Исус и Исус Варава и Исус Христос. И към първите там събори са решили да се изхвърли думата Варава Исус и да се пише само Варава. И хората да не си кръщават децата Исус, защото не се знае какво ще излезе от тях. Ако излезнат проповедници, евангелистите, добре, ама ако излезнат разбойници, кръци, тогава какво става? И понеже го казах това, без да знам, че той се казва Исус, той казва много жестоко ме наскърби. Разбира се, той се оскърби от това, че в нашата църква не се събират десятъци. По откровение, аз го говоря от Авона, Господ ми говори на сън и каза, нема да събирате дискуси, нема да събирате десятъци, парите отиват не по предназначението им. И тия, които ги събират, ще отговарят един ден. Къде са събраните дискуси и десятъци? Къде са? Къде трябва да отидат? Вие няма да събирате. Аз ще се грижа за вас. Грижи ли се Господ? Грижи се. До сега се е грижил. 10 години, каквото има нужда, грижи се. Сега, брат Станислав иска тук да постави климатици и да изсвърлим тая печка, за да бъде по-топло. Ако е по-топло, добре. Но, тия климатици един струва 2000 лева. Нямам ги тия пари, не мога да ги дам. Сега как ще ги правят с сестрата там, те ще се разберат. Най-доброто отопление с дърва. Хората вече представят да се знамят от климатиците, защото увреждат дишането. Чувате ли? Климатика уврежда дишането. Моята сестра си служи климатици и цяла зима миналата година болна. Цяла зима се разправя с тия климатици. Изхвърлят микробите, върти... Имайте предвид, че печката изгаря лошия въздух и става обмяна. Сега, ние 5-10 години тук изкарахме, хората казват, нали, добре е да е топло, добре е да сме поризи, нали, тук е по-къс ръка да проповядваме през зима. Ма не е необходимо. Мислите ли, че апостолите са имали климатици там, като са проповядвали и са ходили от град на град и от село на село? Нямам нищо против, но ние не можем да дадем 1000 лева, освен ако ни слушат, сега нас ни слушат от целия свят и некои богатаж, там милионер българин каже, айде на Петър Велев 2000 да си купат или 4000 и два климатика, един от тук, един от тук и да...
се топлат. Има такива милионери, ако пратят, нямам нищо против. Но да искам от вас пари сега, за да взимаме. И казвам ви това, Димчо е свидетел. Изпърнали са го климатика там в коридора и казват, дадохме 2000 лева, не върши работа и после си вземахме печка. Само че техната печка може би е колко тая, но с по-големи такива листа и то така. Нали, може би те излъчват топлина и печката вика ни върши работа. Казвам ви го това, хората ни го казах. Добре, кажи. Един климатик 90 е 4 кг, а това е от 10 кг нагоре. Какво е разликата? Разликата е, че тя е над 10 кг, климатика 4 кг. Може и по-дълъци. Ами, вижте сега, когато е по... Както решат се, аз не искам да се бъркам, сестра Ваня и това, ако купат климатици, ще помагаме да плащаме тока. Добре, сега. Господи Исусе Христе, благодаря Ти от все сърце за Твоите милости и царения, благости, дълготърпения, благословения, слава на името Ти. Амин, сестра в Господа Станка, Бог да те благослови, сестра Станке. Слава на името ти, сестра в Господа. Виктор на път за пълно покаяние и отказване от цигарите и има желание да се откаже. Ще се молим и за Виктор. Боже, аз, моето семейство и моя род ще служиме на Господа Исуса Христа. Слава на името ти, сестра Станка. Амин. Не знам, сестра Станка и моя род, аз не смея да кажа. Нали? Аз мога да кажа, аз ще служа. Брат Димитър, мога да кажа, аз и моето семейство. Обаче моя род, дай Боже, дай Боже. Дай Боже, нали, всичките ни родове да служат на Бога. Да се помолим за сестра Сарка, за здраве и мир в дома й. И за Лиляна, за здраве и благословение на семейството. Благодаря ви. Добре, ще се молим за сестра Сарка. Какъв беше нейния мъж? Киро. Киро я тормози толкова време, какво нещо е. Скъпи брати и сестри, подкрепете ме молитва за Витка, Кристиан, Мария, Любомир и целия ми дом. Магдалена и целия ми дом. Амин. Господ чува всичките тия имена. Брата и сестри, нека се молим за Димитър. Има лоши мисли и нападения. Бог милостив да го освободи, ваша сестра. Милост за Димитър. Да се молиме за Габриела, тя е в 9-ти клас. Открития тумор в главата, вече са и правени две операции, предстои и трета, Габриела. Да се молиме и за съвършено здраве на Анита, също и за подходяща работа. Сега, сестро, за Димитър, за да има страхове, има някаква причина, бе, да нема нещо, той нещо окултно, нещо... Господ да се смили за Димитър, да не се страхува, да нема някакви книги, литература такава. Една такава книга, окултна, може да е причина да има страхове в целия ви дом. Една окултна книга или една книга, в която се хули нашия Господ Исус Христос. И свърлете, очистете домовете си, очистете. Сега също така много сестри казват, правят ми магии. Магията е клетва и тя няма да ти стигне, ако стоиш както трябва пред Господ. Напротив, клетвата ще се върне върху това, който те кълне. Защото ти си усиновен син на Авраам. А Бог каза на Авраам, който те прокълне, проклет ще бъде. И клетвите и магиите, които ги правят против християните, се връщат на главите на магиосните. Така че не се плашете. Обаче покайте се, ако имате, аз ви казвам и пак повтарам да го чуят. Ако една жена се вмъкне в едно семейство и подмами мъжа,
И тоа мъж и изневери на жена си, и жена му направи магия против тая блудница, магията ще я стигне. Тогава ще ви стигнат магиите. Когато се вмъквате в семействата и разтурате семейство. Както има сега, Данчо се обади сутринта, че некаква се е вмъкнала там в семейството на един пастир. Той я е зарезал, отишъл в чужбина, зарезал си децата и отишъл с нея. Еми тая жена къде отива? Утре ще е шамароса Господ и се чуди откъде е дошло. Не може. Според правилата на православната църква, наказанието за блудство е 6 години, а наказанието за прелюбодейство 15 години. И наказанието за убийство също 15 години. Също 15. Равно прелюбодейството е равно на убийство. Защото убиваш едно семейство. Боже и Отче, в името на Твоя Син, помилуй Кристина и Васил, дай им пълно покаяние, утеши ги, сестра Розалия. Милост Господи за Твоя дом, толкова пъти, толкова молитви се принасят. Господи, откри къде се крие дявола и къде е базата му. Моля Ви да подкрепите в молитва сестра Антоанета, Бог да й даде пълно покаяние и възстановяване на здравето, сестра Розалия. Пълно покаяние да й даде. Ама тя пълно покаяние да се покая, имат мирния договор. Отметай, тука ме име, плачи и викай, милост Господи, милост Господи. Една сестра ми се оплакваше, че има такива нападения, страхове и така нататък. И наистина много често ми се опави, дотегна ми и аз един път я накастрих нещо. Там викаме, обърни се, моли се, стига си ме тормозила. И казва, това твое грубо отношение към мене много ме засегна. И аз коленичих, плаках, виках пред Господа и страховете изчезна. Страховете изчезнаха. Защо? Лекарите, болните искат, о, много съм болен, и лекарът ви, о, така ли, много ли си болен? Я се стегни. Много ли са? Да даваме на болестния дух, нали, да се радва. Мислите, че и ние не се разболяваме, и ние винаги ни е добре, и винаги нищо не ни боли. Ами некой път ме боли коленото, крака, ръката. И сега да тръгне и да почва да хленча и да викам и да мрънкам. И то мина 2-3 дена и то си мине и си замине. Но с тия страхове, казвам ви, очистете домовете. Очистете домовете. Ето казах ви за този случай в Балчик. 7 години ходят от църква на църква, не имат деца. 7 години от църква на църква, от евангелизатор на евангелизатор, не имат деца. И като чули, че трябва да се очистят, неколко чувала книги са изсвърлили вънка, изсвърлили са всичко, помирили са се един с друг и забременява жена му и ражда момче. И сега втори път е бремена пак с момче. Обаче майката, не знам сега, една от майките, дали е свекървата, дали е тъщата, продължава да си гледа на кафе, продължава да си гледат на карти, продължава да занимава с глупости и постоянно е болна и постоянно пищи. Ами спри с тия глупости! Ета нема заради едно кафе и заради карти Господ няма да ми... Еми няма да те изцери заради едно кафе. Защото зад кафето се крие един дявол и те лъже. Това ще се случи, онова ще ти се случи. И това е дейност, която Господ мрази и се гнуси от тая дейност. Той казва, гнусни са пред лицето ми, които гадаят, които врачуват, гнусни са. Запомнете го това. Това е грех за смърт.
Грях за смърт. Това са грехове за смърт. Това е изневяра. Затова Израел беше наказван. Четете Еремия там и пророк Исаия. Нарича ги блудници, прелюбодейци, под всекакво клонесто дърво, търчите там на разни камъни и дървета да се кланете и да ми изневерявате. Ще ви отпърля, ще ви измета, ще ви пръсна по целия свят. Защо? Защото това, точно това право. И сега, нали, имало там някаква такава пирамидална вода, в черпан лекува всички болести. Как ще лекува всички болести? Айде друго нещо лекува всички болести. Айде там някаква икона чудотворна, тя лекува всички болести. Ама не може. Ще крадеш, ще лъжеш, ще убиваш и търчиш там да напиеш, да пиеш от тази вода и да оздравеш. Нема да оздравеш. Покай се и тогава ще оздравеш. Не разчитайте на никакви такива руско чудо, китайско чудо, арменско чудо, кавказско чудо и какви ли не чудеса, всичките са лъжи и измами. Не може да вършиш смъртни грехове и да тичаш по тия чудеса. Да се помолим за сестра Лиляна и Николай за пълно покаяние и развързване, Бог да ги върне към себе си. Къде са? Ами да дойдат тук. Ето сега им казвам, да ме чуят. Сънувах сън, нали, брат Тома, царство му небесно, ми казва, човек, който не ходи на църква, не е християнин. Къде ходи? Ами те ходят по планината, там и си говорят за Бога. Ами да ходят по планината. Който е християнин, ще бъде в църквата. Тук е ми място. Господ да ги благослови и да ги покаяем, а те да не ходят на църква. Те да не четат Библията, те да не се молят, а ние да се молим, Бог да ги благослови. Но няма да ги благослови. Или пак живеят така на семейни начала, да се молим Бог да ги благослови. Ама нема да ги благослови. Нема, живеят в грях. Как да ги благослови? Нали като иде ангела там и ги завяри в греха, вместо благословени ще ги шамероса и после ще пищат. И така, Псалом първи. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите, пътя на грешните не стои, в събранието на пресмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чието листа не повяхват във всичко, що върши, ще благоуспял. Ами, добре, продължавам да го чета. Трябва да го знаем наизуст. Не така е с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събранието на праведни. Защото Господ познава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Погибел, Господи, слава на името ти, сестра в Господа. Амин. Това е положението. Затова не могат да стоят в събранието на праведните някои хора из вратата и бягат. А? Сега аз ви предлагам тук да се помолим за брат Пламен, неговата съпруга се обади, че той е в Франция и последните изследвания не са много добри. Вие знаете, че той беше опериран от рак на простатата. И беше много добре. Тиде там, сега нещо се чувства добре. Ще се молим за него. Сашка от Плевен се обади, че има проблем с сърцето. Валя от Дупница, на брат Станко съпругата, нали, пастира на църквата, той ми се обади, че и правят изследвания, има вероятност да е заболяла от туберкулоза. Той казва, ние не приемаме тая диагноза, вие не я приемате, но ние ще се молим Господ да изгори, да умъртви бацилите на туберкулозата, ако нещо има в нейния живот. За брат, за сестра Къна от Герман и брат Иван, да се молиме
тя си чупи крака и крака не зараства. За Марин молихме се, за Василка с чупена ръка на много парченца, обадиха се, не знам откъде, но не могат да я гипсират, Господ да се смили за Василка и лекарите да направят необходимото. Да се молиме за Ивана, Надежда, Лиляна и Мария за духовна защита от пещера. Ние бехме в пещера, Господ извърши чудо там с едно от момичетата, и Церена е развързана, освободена, и другата и Церена, но някои книги, които ние видяхме, че не им трябват. Това е история, това е не знам какво, те си ги запазиха. Сега не знаем дали е за това, тя много настояваше да кандидатства малката. Ивана признава тази художествената академия и сега казва един от преподавателите, явно е окултист и ни натоварва. И аз няма да хода повече на лекции при него. Това е положението. Окултисти, учители, дановисти и какви ли не там, товарат децата, товарат. Един ден ми се обаждат от едно частно училище, брат Петре, гледаме твоите предавания, предлагаме ти да дойдеш да поговориме в училището. Отидах аз в училището, директорката се представи и запознахме се, да, представа, предлагаме ти, казва, срещу заплащане да поемеш часа по вероучение за в частното училище. Викам, добре, какво трябва да четем и да учим децата, ами да ги учиш, вика, че има прераждане. Викам, няма да стане. Няма. Госпожо, няма да стане, защото няма прераждане. Вие чувате ли? И заместник директора се ядоса, вика, ти ли бе, ние те знаем, де, ти си един сектант. Викам, може да съм всекакъв, няма да стане тоя номер. А вие ще отговаряте в съдния ден, че учите децата, че има прераждане. И естествено, те си намерили човек, който да ги учи заради заплатата, да заради парите, че децата ще се преродат в принцове и принцеси. Не знам как ще се преродат. Да се помолим и за покаянието на съпруга ми Георги Руми. Да се помолим за работа на Филип. Имам силно главоболие, Тони. Да, от силен стрес ми окапа косата, Лиляна. Наистина всяка заболяване от стрес. Трябва да знаете. Затова старайте да се измъкнете от стресовите състояния. Не само, може да получите бъбречни заболявания, да получите язви, стома от стрес. Може да получите обладаване, на то демонично отварване от уплах, от уплаха и стрес. Затова бягайте от тия екстремни изживявания. Дявола ги рекламира по телевизията. Екстремни, за да се проверите. И от тия екстремни има някои обладани слуги на дявола, които той ги пази. И другите, като тръгнат към екстремните, ще стигнат до стресови състояния и до заболяване. А от това знаете ли кой печели? Печелят докторите и фармацевтите. Те печелят от тия екстремни изживявания. Да се помолим за Боян, 8 годишен. Има лека форма на аутизъм. Баба му. Така. Освен това, искам да ви кажа, че екстремните спортове представляват изкушаване на Бога. Господ няма да ви пази. Няма да ви пази, когато вие отивате на сила да вършите някакви глупости. Няма да ви пази. Ако ви без да искате, попаднете в такова екстремно състояние, Господ ще ви опази. Ако вие отивате там, вие го изкушавате. А е писано, да не изкушаваш Господа твоя Бог. Да не го изкушаваш. Братя и сестри, моля ви да се
да ме подкрепите с молитва за моето здраве. Казаха ми, че има бъбречна недостатъчност и анемия. Бог да ми цели. Амин. Нека да се молим и за дъщеря ми, и за внучката ми, за покаяние. Амин. Алилуя. Ваша сестра. Амин. Ще се молим, но сестро, и ти вземи мерки от тая анемия. Прави нещо. Виж как ти е желязото. Ние ти препоръчваме да отидеш до Брезник, да си вземеш желязна вода, да пиеш от тая желязна вода и да се молиме. И да се молиме, ние знаеме за някои сестри, които беха в това състояние, желязото им е добре, всичко е нормално сега, макар че медицината отрича. А там има една табела, нали, желязна вода, препоръчва се за бъбречни, за злъчни, за чернодробни заболявания. И целият Брезник пил тая вода и му нема нищо. Нема страшно. И желязото да стане малко повече. Да се помолим и за съпругата на моя син, Владимир. Какво да се молим? Бог да я благослови. Ако живеят без брак, няма да я благослови. Нека да знаете. Да се помолим и за работа на Георги, Златка, Весела, Антония, малката Бойка, Елия. Да се молим и за работа. Подкрепете ме в молитва за, за моята съпруга, която не ми дава детето Николай. А защо не ти дава детето? Не знам. Сигурно трябва да бъдеш по-нежен към твоята съпруга. Ако си много груб, и тя не го дава. Кажи ти. Ако може, живеят в крайна квартала, крайна махала. Сега улицата, предприятието, в която живея, с парите на общината се прави върху тая улица шосе. И казват, говори се, че това движение, което е на пътя, то преди кола не минаваше. А и дигнаха няколко фирми и техни хора се движат по тия пътища и казват, че пренасяли наркотици. Добре. Сега, друг, има ли да предложи нещо? Кажи, за майката. Значи, не, за мене. Значи, в сряда паднах и ръката... Кой? Аз. Ти падна. И ръката ме боли, и главата ме боли, и температура съм тринава, и не мога да се обслужвам. Въобще една съдушна. Добре, ще се моли. Но, молете се сутрин, като излизате от вратата. Идва зима, идват поледици. Пази ме, Господи, от препъване, от падане, от нараняване. Молете се така. Молете се, защото има, ето, виждаме, кънчето, пана чупи си крака, онзи там панал чупи си, друг панал. Препъваме се, падаме. Защо става така? Защо? Защото не се молим. Защото бързаме. Да не изпуснеме рейса, да не изпуснеме. Абе, застани 5 минути, опази ме, Господи, без молитва не излиза от дома. Кажи, брат ми. Първо да благодаря на Бога, че съм жив, че съм здрав в състояние да мога да влизам и да излизам. Тази седмица ми беше, може би, най-тежката, тая миналата година. Господ ме опази да свърша една физическа работа, която, ако ме накара до края година да върша пак, не знам без Бога дали мога. Дали ще може да я върша? Благодаря на Бога. Моите проблеми, аз ги оставам в неговите ръце, 7 области се. Ако има някой брат да помага тук с камера за записа, ще е добре Господ да изпрати, за да бъдем двама да някой пак, като може да записи. Има ли някой, който иска да помага в записите, защото брат Христо може някой път да го няма? Да се чуят. Ще се обучи. Той както. И все пак. Това са подробни въпроси. Човекът има желание. Ако има желание, ще стане. Ако няма, няма. Втори клас може да го натиска тази бутона. Нали, може да е сестра, може да е брат, независимо. Нали, има сестри, инженерки, има авиаторки, има всекакви, не. Да молим Господа за милост към България. Да го молим за мека зима. Молим се няколко години за мека зима и Господ... Даваше, да. На сега разни прогнози, аз не знам дали са, аз има разлика между прогнози и пророчество. Прогнозия гледат, нали, облаци, това на спътниците и правят нещо. Обаче, ако говоря сега, ще има много тежка зима, това са вече границата на пророчество. Дали им вярваме?
а да молим Господа да направи така, че да не се ромасите, които нямат отопление, не само да е мека, а и да нямат болести и немощи. Да пророкуват за някакви щамове, ти го каза. Да. Не знам колко видове грипи има. Три. Просто да ги смъгне тия нечистиги песове. И най-вече за милост към България. Господ да мине с ангела си и да изгори тия бацили, за да не пълнат касите на фармацевтите с дъготаме разни отрови. Кажи, сестра. Аз искам да прославя Бога, братя и сестри. Той е преди време свидетелството, но като всяка майка, нали, аз слушам с Бога, но поради незнание, купувахме детето си на карибски пирати, плакати, блузки, каквото намерих на пазара, защото го харесваше като всяко дете. Обаче, без да съм знаела, нали, че това е против Бога и че не трябва такива работи да има вкъщи. И брат Петя, благодаря на Бога, че го доведе вкъщи и когато разбрахме, нали, че това е грях, и децата самички взеха и ми помогнаха. Три чувала изхвърлихме с неща на карибски пирати, на фейчки. И благодаря на Бога, че от тогава детето ми казва, мама, съм в кошмарите, докато бяха тия работи при мене, но както ги изхвърлихме, слава на Бога, детето вече не сънува кошмари. И аз непрекъснато страх за децата, да не стане нещо на улицата, да не стане нещо в училище. Обаче благодаря на Бога, както изхвърлихме тези работи, въобще никога не се притесня, просто сутрин казвам, Господи, оставам децата си в твоите ръце, ти да ги падеш, никакви притеснения, никакъв страх нямам относно децата, че ще ми се случи нещо лошо, защото наистина Господ си ми пази децата и нас, просто трябва да се оставим в Неговите ръце. И още нещо, Господ така имах работа в Кюстендил, да върши и Господ така нареди да мога да отида на църква и там сестрава Фиданка изпраща много потребни на цялата църква и специално на брат Петър. Благодарим ви. Благодариме и ние ви носиме много поздрави, забравих, от Русенската Пеницатна църква с пастир брат Исус Пенчев. Църквата изпраща много поздрави. Посрещнаха наистина като братя. Бехме на гости, преспахме там. С това семейство сме на един дух, бехме с тях. Това, което ние вярваме и това, което те вярват и приемат. И колко е добре, когато се разбираме. И така да се молим едни за други. Едни за други. Господ да ни пази. Там научихме, че когато Джони Ноер е искал да мине през Русе и да отиде в Гюргево, властите са му забранили, той се е върнал назад и такова торнадо се е развихрило там на Русе, че са си изпотрошени много работи и са разбрали, че думите на Исус са верни. Ако някой не ви приеме, изступайте нозете си и кажете и праха, който е полепнал под дрехите и нозете ми, оставам ви го. Но да знаете, че Божието царство наближи. Сега, искам тук да ви кажа и утре, нали, във Варна се призовават хората да отидат, не казвайте, ама ние, какво да не казвам? Исус казва, като чуете нещо на тихо, на ухо, кажете го от покрива. Защо да не казвам? Сега, Джони Ноер, когато дойде първи път, аз бех там. Наистина казвам това, което съм изживял. Той е отишъл, Бог ме говори да отида на остров Патмос. И там заедно тогава имаше 13 деца, сега има 16 деца. 13-те си деца и да застане в 7-дневен пост и молитва. Първи, втори, трети, четвърти, на седмия ден Бог ме е проговорил. На сина му, на големия му син, на най-големия, първородно. Идете в България и кажете на българския народ. Чух, така говори Господ, чух злостраданието на българския народ и слизам, за да го избавя. До година по това време вашия фараон ще слезне от власт. И когато говореше тия думи, до мене имаше един майор от милицията. Да, ще слезне, защото ти си казал, ще слезне.
Обаче след една година Тодор Живков слезна от власт. Сега, когато говори тия думи, когато каза тия думи, до година по това време вашия фараон ще слезне от власт, и когато каза думите, видях зло страданието на българския народ и слизам за да го избавя, такова помазание дойде върху целия народ, там се твърди, че сме били 8000, че всичко изрева. Ма не можеш да се сдържаш сълзи и ревеш. Такова присъствие и помазание беше. Сега отново идва, защото имало някакви списъци, които скрижали, са се подписали 5000 души, аз не съм се подписал, не помня такова нещо, макар че минавах по край него, той да ни благослови там. И тия скрижали са изчезнали, защото в тия скрижали хората, които са подписали, има обещание да се молиме за Тодор Живков и за Горбачов. И сега виждате, че хората и казват... Аз не си спомням да съм се молил за Тодор Живков и за Горбачов, но съм се молил за България, молил съм се за Русия и тук съм предлагал много пъти да се молим за Русия и за Украина, за спасението им, защото Сатана ги изисква да ги изтрие от лицето на земята Русия и Украина. Чухте ли ми какво ви говоря? И се води война в поднебесната. Ангелите и светиите се застъпват за Русия, Украина и България. А Сатана и бесовете ги изискват, за да бъдат унищожени. Изискват ги, защото са се проливали реки от невинна кръв. Невинна кръв. В Украина са избити 200 000 евреи. 200 000. А тая кръв е скъпа в очите пред Господ. Молете се. Молете се и аз пак предлагам. Ще се молим и за Русия, ще се молим и за Украина, но за другара Горбачов и за другара Путин и други, няма да се моля, защото не знам те дали са християни. Ако кажат, аз съм християнин, че се молим. Но ако кажат, че са атеисти, антихристи, как да се молим? Не знам, аз не си спомня, мой да съм се молил за Тодор Живков, но ви казвам, истината пред Бога, Христа Исуса говоря. Започнах да се моля за целият Централен комитет на партията. Молил съм се за тия от БСП-то. И когато стигнах до Нора Ананиева и бех на коляно и ми изрита, ама тука в крака някакъв футболист не видим, така ми изрика, че аз се свих от бол. Защо се молиш за тая антихристка? Разбрахте ли ми добре? Така че не знам какво ще ми предложи. Аз няма да мога да отида. Имам ангажименти. Но той казал всички, които са били тогава, да дойдат и сега, за да се подновят тия скрижали. Нема такива скрижали, да се разберем. Скрижалите са един път дадени на Мойсей. И тия скрижали пише, да нямаш друг Бог освен мене, не си прави идол, никой изображение, не му се клане. Какво беше трета заповед? Не говори да прави името Божие. Да. Значи тези списъци, тези направени са два списъка тогава преди 25 години, които са предназначени, един е за Тодор Живков, а другия за Горбачов. Така. И в тях са подписали 5000 християни, които... Да се молиме за другаря Тодор Живков. Не. За които декларират своята вяра в Бога и обещават да служат на Бога. Аз такова нещо не чух, че трябва да се молят за Тодор Живков. Те са предназначени за тях двамата. Но... А, да им ги пратят на тех. Да, но списък... Е, какво го интересува Горбачов, че България има 5000 християни? Които се молят, ето на тебе дам откровение да се молим за Русия. Ма ние за Русия се молим, пак ви казвам, но за Тодор Живков няма да се молим. Той си е преминал. Аз го чух, Тодор Живков в едно предаване каза, няма да влеза в небесното царство. Това са думи на Тодор Живков. Той знае какво е правил. И когато беше казвам,
когато беше градушката. Господи, защо? И аз ви го казах тога. Защо, Господи? И виждам Тодор Живков. Стои по време на градушката и го питат. Какво да правим с Георги Марков? Ликвидирайте го. А да правим с това и него. А той е какво да прави? Ликвидирайте го. Ликвидирайте го. Това е истината. И сега хода правят си там му се покланят, направили само паметник. Ликвидирайте го. Какво значи това? Как да се молим и за такива хора? Знам, ще обида много хора, ще ги нарана като Исус на Липенчев. Ама трябва да говорим истината. Имало е хора, събрали се на Вселенски събор, не си кръщавайте името децата Исус. Не ги кръщавайте. Но понеже протестантите не четат, нали, тия неща, кръщават си децата Исус. А после, като излезе от този Исус някой престъпник, какво става? Името му се е петни. Слава Богу, че той е проповядник, че той е пастир. Ама не, и той ми се сърди за тая работа. Ама ние говорим това, което е истина. Това говорим. А сега, какво ще бъде? Нека се събират, нека се молят. Но ние се молиме, пак се молиме за Русия и за Украина. Това е безумие да се избиват едни и други там. Да се избиват. Защо? Защото имат имперски интереси някои. Искат да станат много велики. А, кажи, извинявай, аз те... Ще се молим и за Русия, и за Украина, но ще се молим Бог да даде дух на покаяние. Амин! Тази кръв, която са пролита, трябва да се извинят към евреите, че са ги преследвали и още ги преследват. И още ги преследват. Не само 200 хиляди избити. 200 хиляди евреи са избити в Украина и Русия. Освен това, Сталин ги е изселил, да ги е пратил в Сибир, там някаква еврейска република си направили и доктори, инженери, такива, които са били евреи, ги е пратил в Сибир. И даже Айнштайн е писал някакво писмо и, до Сталин. Защо пращаш там в Сибир доктори, инженери, специалисти, а не ги използваш? Това са документи. Трябва да се извинят на този народ. Слава Богу, сега има улица Димитър Пешев, защото той бил спасил евреите. Аз не вярвам, че той ги е спасил. Ако цар Борис беше се разписал, ама ние щехме да легнеме на релсите, вика, и нямаше да ги пуснем, така ли? И уния германци ще ви остават да лежите на релсите. Ще ви фанат за краката и ще ви разпърлят на лево и на десно. Но аз не съм монархист, да не помислите, че съм от монархия. Защото Господ ми говори на сън и аз го рекламирах цар Борис за други неща, защото имало е случай, дедо ми го е срещал там и го е видял, колата му закъсал, той с биволите. Баща ми е бил войник, той минал покрай него, го е вземал в колата и го е закарал до поделението. Други неща аз съм ги чувал от устата, директно от устата на хората. Но Господ ми показа цар Борис в военна униформа във въздуха и от небето чувам. Какво толкова го величаеш, да не би той да е твоя небесен отец? Бог ревнува за духа си, който е в нас. Ревнува. Разбирате ли? Не съм такъв. Но истината е това, че той е причината евреите. Той не се е съгласил. А ако се е съгласил, товарят ги на вагоните и заминава. А евреите, за съжаление, са му съборили бюста там. Такива благодарни евреи са му направили паметник, а те сега са го съборили. Комунистите са го съборили, че не той, Димитър Пешев, е спасил евреи. Добре, Димитър Пешев се изказал, имал е смелост, дързост на Народното събрание да ги защити. Това е добре, нали? Но не е справедливо да се говори, че те са спасили, нали, и Дякон Степан, и той бил спасил, не Дякон Степан и ми. А верно ли е, че цар Борис е разписал смъртни присъди? Кой? Сигурно е верно, не знам, не мога да кажа, че е верно,
но е чакал в Царов да поиска да бъде помилван. Чакал е, защото не Борис се подписвал, а е подписвал главния прокурор на републиката или съдята, го осъжда на смърт. И е искал, очаквал е, значи казал е там на негови роднини, просто да каже, да поиска да бъде помилван, за да остане осъден на доживотен затвор, понеже е поет, нали, писател и така нататък. И сега някаква си поетеса, ако не се лъжа Елисавета Баграна, той я е попитал поет ли, и тя казала, абе никакъв поет не е в църква. Това съм чел и това съм чул, но дали е верно това, не мога да го потвърда. Защото знам и други неща, които за Вазов, когато Вазов е предложил там негови епопея на забравените и така нататък, Димитър Благоев се е изказал, че Вазов нито има образование, нито има талант. Това е изказване на другара Димитър Благоев. На което Вазов е отговорил, а моите книги все ще се четат. Четат ли се? Четат. Децата ги четат. Така че тия наши български нрави да оплюваме поети, писатели и други хора са си наше зло и недостатък. Всеки човек е грешен. И цар Борис е грешен. Но ние не трябва от тях да си правиме идоли. Идоли. Добре. А, тук има още бележки. Извинявай. Кажи се. Да прославя Бога, че във всичко ми помага, да стоим на крака, да справим се с всички невзгоди и да се помолим за Любослав, че Бог да се смири на него, да се докосне го и да го направи здрав човек, съвършенно здрав, да бъде славата на Бога. Добре, сестро, родителите пълно покаяни. Кажи, сестра. Ние се молиме за Любослав и продължава. Да се помоля, защото освободиме от депресията, която е паднал, и да усили вярата му в Бога. Не чух, сестро. По-силно, а другите мълчете. Да се помоля, защото освободиме от депресията, която от депресията. И да усили вярата му в Бога. Амин. Амин. Сега, Сашо е бил в затвора на Елеонора. Срещна ме, нали, той се е виновен. Вика, аз се отклоних, идвах при вас, молихте се за мене, Господ ме освободи от цигарите. Исках и да бъда освободен от алкохола, ама не исках. Е така, исках и не исках. Ако човека не иска, колко и да се молиме, ние няма да става. Защо? Защото Бог е дал свободна воля на човека. Е, тук се една едно момиче и ми замери се на цигара и вика, искаш ли да се молиме, Бог да те освободи от цигарите? А, не, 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 брат Петър, това ми е единственото удоволствие. Сутрин кафенцето с една цигара и това е единственото удоволствие. Е, няма да освободи го. Щом не иска, ама майка е вика, ама дай да се молим да и Господа освободи се, ама няма да освободи, тя трябва да освободи. Тя трябва. Така че иска Сашо да се молим за него, защото отново е пропушил в затвора. Затвора вика, нали, с такива хора се събереш, такива ще станеш. Но все пак благодари, вика, кажи на църквата, благодаря на Бога, че ме освободи от цигарите. Благодаря му, че сестра Елеонора е предлагала да се молим за него и там Бог го е опазил, вика, не можеш си представите какви разбойници и какви групи има и че той ме опази да бъда на страна от тях. Да ме опази и сега показвам и документите, че е освободен от затвора, удостоверен, че го освобождават и хванали са го пиян, че кара кола. И сигурно много големи. И когато си искат го вкарат, когато не искат, ето сега полицая пияно трепал дете и на свобода. Е това правосъдие, за това правосъдие ще е ден бой.
Защото Господ иска правосъдие, иска съдиите да бъдат мъжествени, смели, да отсичат, да отсъждат справедливо, верно, милостта тържествува в съда. Ама когато оправдаваш един виновник, ти онеправдаваш невинния. Ти онеправдаваш това убито дете и роднините му и близките му. Еми, той се е напил, нали, наш човек, айде, помел детето. А после неговите деца, нали ще трябва да плащат? После ще плащат, защото всяка капка кръв вика за отмъщение. Защо? Ще се молиме Господ да благослови София. Ще я благослови, ама Господ казва, че накажа София за смъртта на Поти Янев, сестра му, Георги Тодоров, Натанаил Цачев. Ще накажа този град. Защо? Защото ги убиха, избиха ги и целият град мълчи. Нямаше кой да ги защити. Всички мълчат. А ние ще се молиме, Господи, смили се, Твоята кръв да покрие кръвта на тия мъченици. Добре, брата и сестри, нека се помолиме за работа на Зетми. На Зетми. Радка. За бабата на Зетми. А, не е работа, е бабата. Така е. За бабата Радка. Бог да я върне... Миналата седмица Бог я върна от смърт към живот. Нека покаже милост към нея да й даде спасително покаяние и да я... И да я благослови според волята си. Амин. Да я благослови, дай Боже. Но вижте сега, Господ да й даде покаяние. Господ казва, покайте се и вика, Господи, дай ми покаяние. Ма покайте се, бе! Смирете се! Господи, моля ти си, дай ми смирение. Ма какво да ти даде? Смири се! Покайте се! Верно, Бог води към покаяние хората. Ама човека трябва да го направи крачката, той трябва да се покая, той трябва да го направи, той да изповеда греховете. И сега бабата, тая баба трябва да й кажете, бабе, ти мина от смърт в живот. Сега се покай, защото има две места, където ще прекарваш вечността. Трето няма. Или при Исус, или при дяволите в ада. Ако се покаеш, ще отидеш при Исус. Ако не искаш да се покаеш, ще отидеш при дяволите. Това е истината, това говорете на хората. Не бой се, не бой се, Бог те обича. Не бой се, не бой се, е, той си умре и си отиде в ада. Не дейте лъга хората. Бог те обича, но Бог иска да се покаеш. Бог иска да изповядаш греховете си, да повярваш, че Исус е Син Божий. Да се промениш, това значи покаяние. Да се промениш. Обаче сега ще ми каже моите приятели, ама не мога. Ама ако не можеш, се будиш в ада. Ама не мога да не пуша, ама не мога да не пия, ама нема, в небето нема ни цигари, ни алкохол, да се разберем. Няма там цигари, няма наркотици, няма. Кажи. Не разбрах, че сина ми се е отказал от цигари. Кой? Сина ми се е отказал от пушенето. И да се молим Бог да го укрепи така. Да го утвърди. Да, и амин. Всички останали, които са решили да не пушат. Има желание да не пушат, да не могат да се справят. Амин. Добре, също Сашо, сина на Елеонора, казва, молете се за мене да ги махна цигарите. Пропуших, но пак да ги махна, да ме освободи Господ. Добре. Скъпи брати и сестри, пастир Ангел Теодосиев страда от диабет, получил е перде на дясното око и не вижда. Нека се не, не,
начин. Нека измолим, нека измолим живот от Господ за него. И нека Бог да благослови домът му и църквата му в град Елена, която той води. Амин. Сега ще се молиме. Това диабета е демон. Ще се молиме, трябва да се гони този демон. Но и той да се огледа, да види, да види, да не би нещо да се е отклонил наляво или надясно. Да види дали проповядва любов между християните или казва само ние сме прави. Да се огледа, да види. Много е трудно на един човек, който е заслепен и казва само ние сме прави. Само ние сме прави. Вярвам, че това откровение е дадено на сестра Мария от Господ. Когато престанете да мислите, че само вие сте прави, тогава ще започнете да се обичате истински. Вярвам, че това е от Бога. Когато престанете да мислите, че само вие сте прави, тогава ще се обичате. Не може да се обичате и да аз съм прав, сакън не се докосвам, аз съм, че, нали, съм много свят. А Господ като ти разкрие кривите, ще видиш колко си свят или колко си свята. Разберете го, спрете с това, ние сме по-прави от други. Спрете го, не е верно това. До един сме грешници. Това е една лъжа, която се пуска по църквите. Ние сме по-прави, па ние сме по-прави, за да могат църквите и други християни да се препират и да се хапат. Брати и сестри, да се помолим за спасението на домът ми, съпруг, свекърва, дъщеря, дъщери, зетове и внуци. Бог да ги доведе до спасително покаяние и да ги благослови като свои деца. Амин! Сега, понеже е казал Господ, покай се, повярвай, ще спасиш ти и твоя дом, сестро, вярвай, че децата ти, внуците и така нататък ще бъдат благословени, ако ти стоиш пред Бога както трябва и викаш пред Бога. И не дейте да ме пият, защо Господ не благославя дъщеря ми? Защо Господ не благославя сина ми? Защо Господ? Защо ме пита? Защото нещо има, дето пречи да бъде благословен. И ти, майко или татко, не си както трябва пред Господ. Не стоиш както трябва пред Господ. Защото ги глезите. Глезите внуците, глезите ги. И ще дойде време, когато вашите дъщери, извинява и сестра, сигурно ще предложи, да се помолиме за един млад човек, който е в болницата с белодробна емболия, казва се Веселин. Да се молиме за Веселин, Господа да не победа. Помнете, ще дойде време, когато вие ще бъдете на сватбената вечера на нашия Спасител и той ще ти каже къде са децата. Къде е мъжът ти? Къде е свекърът, свекървата? Къде са? Къде са? И тогава ще трябва да отговарям. Ами, какво ме интересуваха те? Нали, какво ме интересува? И Господ ще ти покаже, ей ги е там. Виж това в бездна. Децата ти, внуците ти са там. Защо? Защото не си ги държал здраво. Не си ги държал. Ама ти не знаеш какви са сега децата. Какви са децата? О, малки ги разглезите и са такива. Добре. Други нужди, които не са прочетени, тия ще ги предложим и така. Там е една нужда, Роса. Забравих за Алието, едно преди 4 месеца там, където бях ти казала от Америка, Салбари, не знам дали тя се свърза с тебе, за очите нещо осветява. Каза, че се е покаяла там с някои евангелски евангелисти, събирали се молили, но и не помощ от тук да се молим за изцеление на очите и там някой трябва да се покаява за нещо. Амин. Така е. Едни за други да се молим. И то по-повече. И за свекърва ми. Аз съм казала, Господи, няма да се свекърва ми, да се покая. Заповед.
заповед ли е твой? Що е твой мой баща? Друг, скажи се. Сестра Кристина, която в моя Бог живее, ако си спомниш, когато идвате с брат Димчо, вчера Смити ми се обади, че е получила масивен инфаркт и взимат някакви съмнения за панкреас и сега в момента Пирогов, Господи, да докосне жалдейския рейн. Друг, кажи се, Кирил. Кирил. Милост. Да, благодаря разум. И за Мартин от Германия, който има рак на жлъчката. Искам да благодаря на Господ, защото миналата седмица говорих с неговата секретарка. Бил по-добре на четвъртата терапия. Вече не губи килограми, което означава, че Господ помага. Но обата ми е да, да се молим. Да. Добре, и за Димитър се молиме там, в студент в Благоевград. Първа година да го освободи Господ от страховете. За Кирил, за Николай, за други младежи. Да се молиме Господ да ги срещне, да им помага. Защото е страшно без Господа. Но вие викайте, повечко, детето ми, помнете си за Йов. Какво правиш? Сутрин, вечер, може нещо да са сгрешили, изрежда ги един по един, синове, дъщери, моли се за тях. И Господ благоволява в това. Не разчитайте, само ние ще се помолим и сега ги оставате. Нали, чувам ги и такива сестри. Ами остави го в ръцете на Господ, който се занимава с него. Така ли казва Господ? Учи го. Денем и нощем на тоя закон. Денем, припомняй му. И като го научиш, до старостта му той ще ги пак разкаже на синовете си, те пък на неговите синове и така предавайте вярата. Искам да ви кажа, че наистина по това време, когато се преследваше вярата и се уволняваха хората за това, че се отишли на Великдена църква или нещо друго, бабите на България вършеха чудесна такава благовестническа дейност и те беха мисионерките в България. Бабите. Чадо, моята баба ми е казвала. Чадо, има ангели, има Господ, вижда всичко, не само това, което го казваш, а и това, което го мислиш. Или пък ще тръгна аз некъде за чужбина или некъде, айде, един здравец тук в това. Това е от водосвета на Йорданов ден, той е и Господ ще те пази и ще ти помага. И аз, за да не ги, да не ги обида, и към аре, сложи го тук здравеца. Обаче забелезвам, че там наистина някой ми помага. Наистина Господ ме пази. Еми ето това правете, бабите, на внуците. Говорете им, говорете им, може да кажа, бабо, ти си стара сега, ние сме ново поколение, ние сме други. Нищо, може да реагират, може да ритат, че се замислят, един ден ще чуят, че това. И блажени сме, ние, които сме имали вярващи баби, дядовци и родители, които това е големо преимущество и големо блаженство. Но слава Богу, че е имало и такива, които родителите не са вярващи, но пак бабите са вярващи. Аз си спомням за един мой роднина, генерал Димитров, нали, Бог го благослови, синовете му, всичко добре, всички са добре, материално, духовно, всичко е добре там. И каза, негове, той е комунист, а Господ ги благослави. Знаете ли, че ги благослави? Защото майка му, щом дърне камбаната, тя минава покрай нас с букет, че цвете отива на църква. И я питам, бабо Радо, какво правиш? Денем и нощем се моля в парчи по облаците да не падне, вика, Господ да го пази. И Господ го пази. Господ го пази. Отиваме при майката на един друг генерал. Моля се за него, парчи по облаците, Господ да го пази. И Господ го пази. Еми това трябва да правите майките.
Децата са на работа, децата са в училище. Господи, пази ги, пази ги да не се препадат, да не се падат, да не се бият. Каквото е, молете се, молете се. И ще видите резултатите, ама го правете с вяра. Ако не го вярвате, няма да става. Не разчитайте на човече. Сега обаждат ми някои сестри. Моя внук го мъчи някакъв друг, моля ти се, трябва човек силен като тебе да дойде да го изгони. Сестро, братко, аз не съм силен, аз съм немощен. Силен е Господ. Моли се за него, да поеде на това дух и сина ти ще бъде развързан и освободен. За теб се отнася. Гони го, казвал съм ви, Васко, двамата близнаци, майка му го паща, той беше натоварено. Момчето, паща го, служи си главата на корема му, така и вика, Сатана, да се махаш от сина, аз съм го родил, немаш власт над него, махай се, напускай. И дявола напусна. И Васко се оправи. Разбрахте ли? Кажи се. Преди да тръгна го гони. Да. Я прекръствам Кристина, три пъти, там четири пъти, явно се успокоява от прекръсването. И така отивам си. Аз го гоня много често. Прекъсвам. Без молитва не може. Добре. Добре, сега ще се молим. Кажи, брат Тихомир. Да се помолим за предстоящите избори утре и за връзките на загиналите пред взривовете. Добре. Да се молим и за бъдещето на България. Това чух, това ви казвам. Русия, Украина ще бъдат спасени. Българите малко ще почакат. Не знам защо трябва да чакам. А ние бързаме. Ние бързаме. Молете се, защото кога това беше преди, може би 40 години, когато им казах, да се молиме, Святия Дух казва, молете се за Русия и Украина. Господ не знае докъде ще стигнат. И ми каза, ние оправихме България, сега за Русия и Украина. Бега тук и после слизам по стълбите и ме сочи там един брат, кавички, вика, той е болшевишки агент, вика, кара ни да се молим за Русия. Защо да не се молиш за Русия, бе, човече? Бе, там има милиони наши братя християни. За Украина, милиони наши братя християни. Наши братя, защо да не се молим? Само ние, българите, сме центъра на Вселена. Сега сигурно гледате по телевизията, открили са някаква пещера, в която е живял Адам и Ева. Са живяли от тук, са тръгнали вече и по целия свят се сърват. Какво е това? Лъжи! Лъжи! Пише къде са били Адам и Ева. Едем. Едем е там между Йордания и Израел. Там е Едем, а не тук в Софийски окръг, в Царичи. И народа търчи и ето там, Адам е от тук, е тръгнал от София. И... Какво е това? Лъжи. А задачата им е тук да идват хората, туристи, от тук, Адам е тръгнал от тук, нали? Обкован в каменна обковка, както твърдеше Баба Ванга. Добре, друг има ли? Там една ръка се вдига. Да се помолим за промяна на семейството ни и на племените ни. Амин. Да се молиме за разделените семейства. Моля ми се, молете се, това е много болен въпрос. Молете се, мъжа на една страна, жената на друга страна. Има изпитания, има изкушения. Пазете се, внимавайте, пазете семейната си чест, защото тия разделени семейства страдат децата. Страдат децата. Добре. Други нужди? А, братко. Здравословен проблем. Да? Трудно зарастваща рана. Трудно зарастваща рана. И диабет? Високо малко. Да се гониме. Кажи, брат. Брат Петре, помолиме за моите съпруга. Тя винаги идва всеки събота, но с нощи към 3 часа ме събуди. Вика, ставай да се молиш. Какво ти? Вика, с корема нещо страшно, Бог. Бог. Нещо да не се е натровила. Нещо.
стана с гляда... Как се казва? Снежана. Снежана, добре. Моли се малко по-добре, но... Сестра Мария, не го виждам, брат Иван. Нещо не е добре, Боже. Не е добре, ми да се молим и за него. Господи. Тербел. Добре. Да се изправим. Господи, много са раните, грижите, проблемите на Твоя народ. Ти ги чу. Ти си тук на това място със Твоя дух, ние не те виждаме, но вярваме, че си посред нас и затова издигаме тия бележки с имената на всичките тия хора да ги прегледаш като писмени молби, Отче святи и праведни пред Твоя небесен престол. Моля те, Господи, помилвай тия люди, разгледай молбите им. Погледни на всеки един от тях през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Твоя Син. И приеми тези човеци и помилвай ги, Господи, и направи ги да бъдат такива, каквито Ти желаеш да бъдат здрави, силни и царени, смирени, покаяни. Господи, молиме Те за разделените семейства. Милост, Господи, децата страдат. Не е волята Ти да се разделят. Лукавия се промъква в такива християнски семейства и задачата му е да разбива клетката на църквата. Господи, смили се за тия човеци, които са разделени. Помилвай ги. Смили се, прости греховете им. Помогни им да се смират и да отстъпят. Да не се налагат един на друг и да не се стига до развод. Молиме Те за тия, които са без работа. Ние ги прочетахме 5-6 души, Ти ги знаеш. Отвори врати за подходяща за тях работа, Господи. За такава работа, която те ще могат да се справят с нея, а и да я работят с удоволствие. Макар, че Ти си ни заповедал с пот и труд, че изкарваш прехраната си, така че и да не е много приятна работата, намери работа на тия наши брати и сестри, които търсят работа. И вразуми ги тия работодатели да не избират само млади момчета и момичета, но да взимат и по-възрастни. Вразуми ги, Господи, за да ги благословиш тия работодатели. Молиме Те, Господи, за Николай на Цецка, за Николай на Лиляна. Молиме Те, Господи, за Любослав. Молиме Те за Кристина, молиме Те за Димитър, молиме Те за Кирил, тия млади човеци, Господи, тия души, защити ги, пази ги, помагай им, където и да са, каквото и да правят, бъди с тях и освободи ги от всеки страх, от всяко отклонение и води ги, Господи, във вечния път, пази ги, пази ги от пътищата на нечестивите, пази ги от събранията на пресмивателите, пази ги, Господи, и води ги в събранието на Твоя народ, на Твоите чада. Молиме Те, Господи, смили се за Марко, развържи го, своди го от този бяс, който го лъжи и го мами и го води към ада. Дай му видение, откровение да разбере кой го води и къде го води. Моля Те, развържи го и чуй молитвите и виж сълзите на майка му. Господи, молиме Те за Николай и Лиляна. Молиме Те, доведи ги тук в църквата. Доведи ги да ги видим и да се молиме за тях. Молиме Те, Господи, за сестра Елия и за нейното детенце Теодор, за Антонио. Ти знаеш колко много години се молихме за това дете. Ние Ти благодариме, лекарите беха казали 0% възможност за забременяване. Това го говорят човеци, но Бог каза 100%. И това детенце да е живо и здраво, пази го, Господи, има някакви проблеми с очичките и цари очите му.
Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Господи, молиме ти за нашите брата и сестри в Русе. Посрещнаха ни наистина като брати и сестри. Исус Пенчев, го наскърбихме, защото говорихме истината. Моля те ти да го утешиш, защото ние сме безполезни утешители. Милост, Господи, за брат Христо, той вика към тебе отдавна за работа. Отвори му врата за работа, такава каквато е твоята воля. Господи, помилвай го, слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за ония, които са се препънали, които са падали, които са наранени, които са по болниците, които са превързани за тази сестра с ръката начупена на много места. Моля те, благослови лекарите да намерят възможност, начин да бъде гипсирана и церена. Молиме те за Марин, Господи, смили се за него, ето той казва, ако иска Господа ми чери, ако иска да ме прибере, ето ме, да бъде волята Божия, нека бъде твоята воля в неговия живот. Молиме те за Радостинка от Варна, Господи, когато се молиме за нея на другия ден, майки се обажда и казва много по-добре, нека всеки ден да бъде по-добре и по-добре, слава тебе. Амин, Боже. Молиме те за семейството, което се обаждат от Балчик, Господи. Ние ти благодарим за това семейство, което си ги благословил. 7 години не са имали деца. И когато са се покаяли, когато са изпърлили атеистичната и безбожна литература, ти си ги благословил с едно, па и още едно детенце. Но те молиме, Господи, за майката или тъщата, не знам, на нашия брат, доведи я до покаяние, говори на сън, откри, че това е мерзост Господу, че гледане на кафе и други окултни практики са смъртни грехове и врата отворена за дяволите в домовете на ония, които вършат тия неща. А и ти сам казваш в словото си, че такива човеци, които говорят с умрелите, са гнусни пред лицето от ти. Ние те молиме, Господи, за тия хора, които са останали без покрив в Велико Търново, в Мизия, в Варна, в Аспарухово и на други места в България. Господи, помогни им да се свестат, да се опомнат, да не се паникосват, но да се свестат и да се опомнят и да разберат, че ти искаш от този народ покаяние, връщане назад от греховете, връщане на ограбеното и тогава ще има благословение. Благодарим ти, че си ни опазил живи и здрави, благодарим ти за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за всичко ти благодариме, за дрехите ти благодариме. Господи, за всичко ти благодариме, слава тебе! Алилуя, слава тебе, Господи! Благодарим ти за здравето, което си ни дал и те молим и за уния, които са болни, където и да са тука на това място, или по болниците, или по домовете, по болнични легла. Ти си всемогъщ Бог, държиш вселената в ръцете си и си мощен да ги посетиш. И с твоите ангели и архангели да извърши операциите и да ги цариш. Молим и ти, цари брат Панталей, и цари го тая дискова херния. Господи, да зарасне хернията и той да бъде здрав и да прослави името ти в голямо събрание. Слава да бъде на името ти, алилуя. Господи, помилвай ни, ръководи ни. Ръководи ни и пази ни, Господи, слава тебе. Ти виждаш какво пречи за изцерението на мнозина от нас. Това, което пречи, отстрани го. Молиме ти за Симеонка и цери ръката й. И това, което пречи за изцерението й, премахни го от живота й. Господи, молиме ти за дома на сестра Розалия. Влез в този дом и господарувай в този дом. Бъди победител в този дом.
Сега те молиме за Твоя народ Израел. Пази го, Господи, както си му обещал. Ти си го написал на дланите на ръцете си. Пази го от външни и вътрешни врагове и престъпници. Молиме те, Господи, да чуваме такива новини, че повече и повече израелтяни и евреи се обръщат към Тебе и Те приемат за Свой личен Господ и Спасител. И сега заедно с тях те молим и за Йосиф, и за Хилда, и за майка, и за снаха, и помилвай този дом. Смили се за Йосиф, докосни го, Господи, една капчица Твоя кръв ще го измие, очисти от всеки грех. Помогни му да извика милост, Господи. Смили се за него, Господи. Те разчитат, че ако аз отида там, той ще се възстанови. Кой съм аз и какъв съм аз един грешник? Не разбират, че ако Бог влезе в дома и той ще бъде изцелен и благословен. Да отвори вратата на сърцето си, за да влезнеш и да го изцелиш и да спаси целият дом. Слава да бъде името Ти! Господи, молиме Те за Русия и за Украина. Хиляди по хиляди са мъчениците избити по време на комунизма в Русия. Измряли по Сибири, по концлагерите, по Булак и други места. Спомни си за кръвта им, Господи, и помилвай народа, помилвай християните в Русия. Ето те възстановиха този голям храм на Христа Спасителя, но там някой от техните архимандрити казва и какво от това, когато народа не се е покаял. Молиме те, Господи, молиме те и за Украина, помогни им да се оттърсят от духа на Антихриста, за да може Христовия дух да действа, да се покае народа. И за нашия народ те молиме, Господи. Ето, утре предстоят избори и ние те молиме тези избори да минат без происшествия. Молиме ти да разкриеш всички хитреци, които фалшифицират изборите, а да ги разкриеш и да ги изобличиш, Господи. Молиме те, Господи, да бъдат избрани достойни синове и дъщери на България, които обичат този народ, които ще работят за доброто на този народ, а не за доброто на фирмите си, за доброто на парите си и на богатствата си. Ние те молиме да изобличиш всички пладнешки крадци и разбойници, всички грабители в България да бъдат разкривани, Господи, и водени към спасително покаяние, за да не погинат душите им. Молиме те, Господи, и за това събрание утре на Джони Нойер в Варна, нека Твоя дух да действа между братята и сестрите. И пази ни, Господи, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно и да не разчитаме на спукани водоеми, от които няма полза, които не държат вода, както Ти каза чрез пророка на Израил. Но да се обърне българския народ към извора на живата вода, към извора на Евангелието Христово, откъдето блика живот, изцеление, спасение, успех, мир, радост. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти за ония разпространители на Евангелията и Библията и цяла България. Моля Те да ги пазиш и да им даваш двойна и тройна благодат и десеторна благодат. Да ги пазиш от антихристи, да ги пазиш от сатана, да разнасят благовестието, Господи, и страната ни, и сред народа ни. Молиме Те да благословиш всички проповедници, пастири, дякони, свещеници, епископи, митрополити,
благослови и българския патриарх Господи и му дай пълна дързост да говори Словото Ти и да предупреждава народа. Господи, помилвай ни, молиме Те да бъдат избрани достойни синове и дъщери на България. Не ни наказвай с зли управници, не ни наказвай с алчни управници, не ни наказвай с горделиви управници. Господи, защото знаеме, че Ти поставяш царе, Ти сваляш царе. Ти поставяш управници, Ти сваляш управници. И ние четеме за Савската царица. Бог е благословил Израел, като им е дал мъдър цар. И затова ние те молим, благослови и България. И дай на България мъдри управници. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Изрени тия грабители, Господи, и доведи ги до покаяние. Слава да бъде името Ти, алилуя! Господи, помилвай ни! Молиме Ти за всяка нужда, която беше предложена тук. Разгледай я, Господи, като устна молба. Разгледай и чуй всяка тайна молитва, които братята и сестрите се помолиха. Разгледай писмените молитви и отговори според Твоята воля, Господи. Слава Тебе, алилуя! Молиме Те, Господи, и сега да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да ни очистиш от всичко, което Те оскърбява, от всичко, което не Ти е угодно. Очисти ни, освети ни, помилвай ни, благослови ни. Молиме Ти, Душе Святи, да действаш с пълна сила чрез името на Господ Исус Христос, чрез кръвта на Господ Исус Христос. Развързвай, освобождавай и изцелявай моите брати и сестри. Премахвай всякакво главоболие. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай бъбреци. Изцелявай простати. Изцелявай генитали. Изцелявай панкреаси. Изцелявай, премахвай язви, гастрити, колити. Изцелявай кости и стави. Изцелявай кожни заболявания. Алилуя! Изцелявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, изцелявай и душевни заболявания. Развързвай насилваните от дявола. Молиме Те, развързвай и освобождавай от страхови неврози, от шизофрении, от самовношения, от вношения и самовношения от дявола. Развързвай и освобождавай Твоя народ. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, алилуя! Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! Молиме Ти за България, Господи! Молиме Ти, не ни наказвай! Не ни наказвай повече, Господи! Спри наказанията и помилвай народа ни! Помилвай Той народ и го води към спасително покаяние! Алилуя! Молиме Те, Господи, за Станиела и за нейния дом и за нейната родба. Милост за сестра Бойка, милост за този пастир Пелена. Изцери го и помилвай го, него и целия му дом. Господи, милост за Петромир, милост за Пламен, изцери го да изгорат, изгори туморните образования в тялото му. Милост за сестра Валя, изгори, Господи, тие клетки, тие бацини в бели дроб и в утрешния ден, при изследването тя да бъде здрава и царена в раните на Исус. Алилуя. Господи, молиме Те, не приемаме този дявол на туберкулоза да не порази сестра Валя и нейния дом. Моля Те, бронирай това семейство, брат Станко и сестра Валя, пастирския дом, бронирай всички домове на пастири, бронирай всички домове на свещеници, бронирай всички домове на Твои служители, бронирай ги, пази ги, Господи, бронирай всички домове на Твоите чада,
и опази домовете ни от крадци, разбойници и грабители. Слава да бъде името ти. Слава тебе, Господи, слава тебе. Алилуя, слава тебе, Исусе Христе, Сине Божи. Алилуя, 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 слава тебе, Господи. И сега желаеме да ти се помолиме, Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твоя царството, и силата, и славата, повеки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човечество и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живите мъртви и царството му лице има край. И Духа Свята го, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славим на равност Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците пред нас, свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Отче святи, благодарим Тебе, си ме дошли за Твоя благодатен престол. И можем в името на Твоя възлюбен Син да представяме нашите нужди. Жете се молим за тези люди, ако са тези дрехи, представляват техните тела. Те са увредени. За Тебе е всичко, като Ти знаеш всичко. Но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който е доживял и да не е съгрешал. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос умря на Голгофския кръст за греховете на всеки един човек и че в Неговите рани ние сме изцелени. Това е Твоето Слово. И ние вярваме в Него. Затова се молим в името на Твоя възлюбен Син да благословиш тези люди, да изпратиш Твоето Слово, което е мощно и творческо, и да бъде съвършено и изцелено. Така казваш псалмопевеца, изпраща Словото си и то ги изцелява. Благодарим Ти, благослови тези люди, изпрати Твоето Слово и ти да бъдат съвършено и изцелени. Моля се, действай със Святия Дух в сърцата им, да възгориш тази вяра, че в раните на Господ Исус Христос те са изцелени. Затова духове лукави и болесни, които причинява и тези страдания, заповядаме в името на Господ Исус Христос,
напускайте телата ми, напускайте мувете ми, напускайте душите ми, напускайте духовете ми, напускайте техните домове. Ми ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате ни дяло да участвате, вън врага. Отивате там, както Бог определил място за вас. Не се връщайте никога. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Ако има видение, откровения, да се изповеда. За брат Пантелей. Да? Виждам един такъв малко старовремски котлон. Това щепсела тръгва към контакта, но стои пред контакта, така не го видях да е включен в контакта. И то обеща, че ще дойде сега, ама го няма. Ами връзката с Бога е прекъсната. Молитва, четене на Божието Слово, а също тая нощ сутринта. Сънувах сън, брат Тома, нали, и каза за тия, и занимаваш се с хора, които не са християни. Те казват, че са християни, но не са, защото не ходят на църква. А ти вика, защо не се храниш? Ами викам, ами искам да намаля малко килограми. Ами остави ги тия килограми, не се занимай с килограми. Храни се нормално. Обаче аз мисля, че е не само материалното, а духовното. Трябва да ви кажа, че нали, аз си чета по 100 страници на месец от Библията. Нали? Така всеки година Библията я прочитам за една година. Обаче напоследък съм я занемарил малко и съм изостанал с може би 100 страници. Трябва всеки ден. Не в седмицата един път да вземе Библията или два пъти. Всеки ден четене на Слово. Хранете се нормално със Словото Божие, ако искате да бъдете духовно сила. Добре, давайте. За Йосиф. Йосиф от... От Израел. От Израел, само че нямам нещо. Благодаря ти. Защото ще се обади тази сестра му. Така. Ти знаеш кой е Менгеме? Да. По български е стиска. Мерна се за момент едно такова Менгеме, но не мога да не можах добре да видя дали е до край стегнато. Чето се до край. Но Менгеме видя. Да. Добре. Притиска го Господ, за да може да... Ще ти го дам, ако има нещо друго да го запишете. Когато в молитвата каза, не ни наказвай, мисля, че нас ставаше въпрос за България. Да, за България. Видях две цифри, 22. 2, 2, ама нищо повече. Значи, кой е 22? Какво казва, че да гласуваш за БСП, кой е 22? 22. Не знам какво значи 22. Какво ти говори? Да не гласуваш за БСП, 22. Не може. Разбрах. Така. Аз няма да гласувам, а това е предупреждение за другите. Ама ако народа гласува, ще има бой пак. Аз па не знам тия номера. Я се ги знам. Зависи от народа. Зависи, той е прав. Зависи кого ще изберете. Давай до там. Така. Да доведеш народа до покаяние. Значи войници в парадни униформи, в строг ред, маршируват по жълтите павета. Там при партийния дом. Не е чужда армия само. Така.
Ама тия войници българи ли беха или са китайци или някой друг? Казвам, а? Пред парламента... Ма не, те мога са пред парламента, ама мога да са чужди войници. Не, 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 не. Българи, българи. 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 За Николай на Лиляна. За съжаление потъна във водата. Кажи му, света ще го удави света. Кое? Света ще го удави, рекийката, биричката и... Айде! За материалните благословения. Значи, не се грижете за утрешния ден, защото той ще се грижи сам за себе си. За Украина и за Русия. Това е мисъл, обаче може би и откровение. Очакват ги тежки дни, защото следа информацията, и то автентична информация, не някой каза, и се готват за война категорично. Да. И двете. Това, че са постигнали някакъв мир, рехък, не значи нищо. Не значи мир, само премирие. Политиците играят много мръсни игри. Така, за управниците. Това е един общо много известен израз. Пременил се Илия, погледнал се пак с тия, защото повечето партии са старите партии. Много малко нови политици има. Но дано да излязат на тема. Дано па да гласуват за новите политици. Ама... Нали знаете, она е приказ. То не е партийна агитация, обаче гласувайте за партия, която не е била в управлението. Е да, ама тие са се наяли, а па тие гладни като дойдат. А, то не сте знали. Наял си един партия. Какво значи това? За... Нема да правим агитация, моля ви се, днеска е забранено. Никакви агитации. Така, за дрехите една икона на Исус Христос с корона на главата. И за... Ако вярват тия, които си им носите тук дрехи и са приели Исус, ще ги благослови Господ. Ако отвърлят Исус, колко и да се молиме, няма да стане. Това значи, приемете, кажете им, когато им давате дрехите, не дейте ги лъга, там брат Колечев ще се помоли за вас и вие ще оздравеете. Брат Количев се помоли, ако вярвате. Ако не вярвате, той се моли и какво става тогава? Мира, който е в него, отива до вас и вие не вярвате и мирът се връща върху него. Това се получава. А ако вярвате, мира остава върху вас. Добре, натам. За брониране на домовете на пастирите се чува тържествена музика. Амин. А онзи ден, като минавах покрай парламента, чух една дума. Правителство, грабителство. Това е. Това го чух съвсем и аз. Не че съм кой знае къв, но това ми се казва. Добре. А брат Димитре, заповядай. Там. Добре. Някой, ако има видение, откровение, да не ми го казва утре, а сега да го кажа. Ако има такъв, защото излизаме вънка на улицата и аз имах видение. Кажи го сега. Излез напред. Излез. Ела тук. Ето има. Микрофон, защото нищо не се чува. А? Ма не се чува, е тук, ела тук, е тук. Да се чуе. Знам как да бутам кулам. Тука, тука, по-насам била. Една лопата видях. Кое? Лопата. За кой? За кого? Ами не знам. Лопата, че ще се изрине някоя, ама не знам за какво беше. Ще има метла. Лопата беше. А тая лопата не се ли усети? Кога се молих? За какво се молихме? Не помниш. За България ли? Дай Боже. Да, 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 и така, не знам. Да, но. Добре. Че ще се изрине... Друго? Забрави. Да. Че ще изрине като че гумното, ще се изрине този стих си. Ще се очисти. Господ очиства гумното си, прявата за огъня и житото за хамбара. Добре. Добре.
Продължаваме с другата част.